Марк Сон живее в сърцето на Нотинг Хил, в великолепна къща от времето на кралица Ан, с оградена градина, пред която тази на ванна бледнее. Идвала съм веднъж за съвещание във връзка с сценария. Вървяхме пеша от близкия ресторант след обяда и видях цяла тълпа жени да се опитват да привлекат вниманието му. Навсякъде, където отиде, е заобиколен от момичета, готови да легнат с него. От една страна, обяснимо, е мъж с такова влияние във филмовите среди да бъде преследван от хора, които искат да получат частица от славата му. Но дори да не бе толкова известен, пак би привличал жените. Повечето хора не биха го познали, ако седнат до него в автобуса, но веднага, щом влезе в стая, всички жени започват да кокетничат, кръстосват крака, показват педикюра си и мятат коси. За седмица видях повече момичета да облизват устни, отколкото иначе не бих преброила за няколко живота. Уж нехайно докосват ръкава на якето му, превзето се смеят и час по час му хвърлят за мечтани погледи. Всичко това са номера, които някои наричат «женски хитрини». Аз не ги владея, така че не полагам подобни усилия. Просто ми е забавно да наблюдавам сон и въздействието му върху жените около него. Сякаш всеки път виждам Рок звезда да влиза в бар. Не мога да се сравнявам с красавиците, само гледам отстрани как хвърчат перошини заради него. Едно чисто, антропологично наблюдение. Старая се да запазя работното си място, като разговарям с Грета. Задоволявам прищевките й, докладвам на Кити и Ели. По-често си съчинявам, защото няма нищо реално за докладване. Какво да им казвам? Върви добре. Жалко, че не сте тук и работя върху себе си. Нищо особено, малки усилия. Почти всяка сутрин излизам да потичам, ям салати и диетични сандвичи, преминах на диетично пепси и ограничих чипса до един пакет на ден. Не е много. Впрочем, толкова съм заета да следвам сон, че не намирам време да се храня. Той прави всичко възможно да оплътнява времето ми. Всеки ден ми задава въпроси за записките ми и проверява познанията ми за киното, но нямам нищо против това. Стига да не става дума за нискобюджетна продукция, заснета преди 84-та. Понякога пита за скучни филми с висока художествена стойност и злорадства, когато не знае отговора. Освен че си падам по този мъж, искам да бъда като него. Зная, че е невъзможно. Нямам представа от режисиране и не желая да се занимавам с това но бих искала поне веднъж да предизвикам такава реакция у хората, каквато предизвиква той, да снишат гласове и да си зашепнат, щом вляза в стаята. Да бъдат впечатлени от мен, както аз от него. Но продължавам да тичам сутрин, да водя бележки и без да му се пречкам, да го карам да мисли, че проявявам голям интерес. Ето кое ще ме крепи през няколкото месеца, докато получа повишението си. Нищо друго няма значение, нали? Изправям гръб, и уверено минавам през портата от ковано желязо. Чувствам се по-силна, отколкото сутринта, благодарение на шампанското, топлината в ресторанта и вниманието на Чарлз. Обичам киното и наистина искам да направя добра кариера. Не бива да бягам от Марк Сон, само защото е красавец. Това е страхотна възможност за кариера. Радвам се, че я получих. Добре, да вървим. Преминавам по пътеката, от стари червени плочи, славандула от двете страни, бодлива зеленика и лупини, и позванявам. Идвам! Прозвучава приглушен вик, отвътре и сон рязко дръпва вратата. Облечен е с черни панталони за карате с колан на кръста. И нищо друго. Гърдите му са голи. Голи и изсечени, както казват американците. Целите са обрасли с косми, но мускулите му се открояват. Развити бицепси и плочки отпред. Господи, колко си падам по мускулисти мъже! Напомня ми за Шон Конъри. Отдръпвам се назад, затъйла дъх. Престани да го зяпаш. Престани. О, извинявай, казва Суан. Тренирах и загубих представа за времето. Влизай, влизай. Сега ще се преоблека. Не си прави труда заради мен. Стига, да направи ли кафе? Питам го. Гласът ми прозвучава пискливо. Забързвам към кухнята, където е лъскавата му черна кафе машина. Извинявай, че ме завари така. Повтаря отново след две секунди. Нахлузил е спортен панталон и широка тениска. Овлякох се. Обичам бойните изкуства. Поклаща глава. Страхотен начин за освобождаване от напрежението. Разбира се, не искам да плаша невинни млади жени. Не си ме изплашил. Не се безпокой. Залавям се да отмервам кафе. Той е с божествения аромат на ванилия. Значи чупиш дъски с голи ръце. Подхвърлям шеговито. Всъщност трошах тухли. Отвръща Суан. Трушил си тухли с ръце. Питам го удивена. Свива рамене. Всичко е въпрос на техника. Не се впечатлява и толкова. Не съм впечатлена. Отричам. Защо? Защо точно аз? Ще мога ли някога да залича този образ от съзнанието си? а бях толкова доволна след вкусния обяд. Кафето е готово. Казвам хладно. Да говорим по същество. Хеме е добре. Съгласен е. Очите му заблестяват. Днес имаш много. Делови вид, Анна. Застивам. Какво лошо има в това? О, нищо. Отговаря. Освен, че очаквам всеки момент да ме удариш през ръцете с линия за чертане. Може би го заслужаваш. Рецитирам надменно. Разбира се, можеш да се държиш и като секси секретарка. Нали се досещаш? Да развалиш този строк кок и да разпуснеш коси. После да прокараш пръсти през тях. Знае, че ми се подиграва. Не е редно да отправяш лични забележки. Заявявам. Нали искаше да поговорим за нещо? Извинявай. Знае, че само приятелят ти има право да флиртува с теб. Точно така. Не флиртувай. Сопвам му се. Изведнъж примигвам. Не бива да говоря с такъв тон на наставника си. Но подобно държане от негова страна е последното, което искам. Макар и да ме ласкае, то е мъчение за мен. Суан вдига ръце в знак, че се предава. Добре, добре, разбрах. Да поговорим за твоята роля в предснимачния етап. За развитието ти. Най-сетне. Да, тази работа не ти е при сърце. Отбелязва прозорливо. Защо? потръпвам, неволно побутвам чашата си и разливам кафе върху цялата маса. О, съжалявам, скачам и попивам локвата с хартия на кърпа. Не се безпокой. Само отговори на въпроса ми. Не разбирам какво искаш да кажеш. Озадачено поклащам глава. Тази сутрин ме попита същото. Но не е честно. Внимателно наблюдавам пред снимачния процес. Идвам рано всяка. Да. Внимавам какво казваш на актьорите, Гледам те на снимачната площадка, слушам забележките ти за сценария. Да, любезно се съгласява той. Обръщам внимание на всичко, честна дума. Уверявам го. Мога да ти покажа записките си. Сон лениво ми се усмихва. Излъчва безкрайно спокойствие и самоувереност. Зная, не си глупава. Стараеш се, за да не те изритам още в предснимачния етап. Не е така, възразявам. Интересно е. Да но очевидно не и за теб. Внимателно се вглежда в лицето ми, сякаш разглежда реклама за невероятно изгодна промоция на японска техника или стоп кадър, който се нуждае от анализ. Оживяваш се само при обсъжданията на сценария. Наистина ми е приятно да участвам в тези съвещания. Да слушам как историята добива завършен вид. Да гледам как Триш и Марк моделират характерите, доизглаждат да сцените и ритъма. Предполагам, че си личи, това е любимата ми част, признавам. Защо? Историята ми харесва, споделям искрено. Мисля, че е забавна, провокативна, остроумна и просто ми харесва. Но обсъждането на подробности във връзка с заснемането ти се струва досадно. О, шиба на работа! Казвам лекомислено. Вече не издържам да се преструвам. Толкова е скучно, че не зная как е възможно да ти допада. Но не заслужавам да ме уволниш. Правя всичко, което кажеш опитвам се да се защитя. Слушам, наблюдавам и се уча. А какво ще кажеш за репетициите? И те са скучни. Не бих се захванала с това и за милион лири. Казвам нехайно. Да стоя в дъжда с няколко скъпоплатени актьори, които повтарят едни и същи реплики до припадък. Какво трудно има в това? Говорят за мотивация при сцените. Марк, каква е мотивацията ми тук? Сполучливо имитирам Грета. Тихо се засмива. Какво би отговорила? Хеме, тлъстият ти хонорар. Предлагам. Суон се засмива. Явно му е много забавно. Значи не си впечатлена от актьорската игра. Мисля, че всички са. Замълчавам. Предполагам, че някои от тях са свестни хора. Завършвам тактично. Не всички са негодници. Много добре казано. Отбелязва със сериозно изражение. В общи линии, това, което искаш да кажеш е, че любимата ти част е разработването на сценария. Е, да. Но това е най-важната част. Оправдавам се. Тази сутрин се опита да ме заблудиш, когато те хванах, че си разсеяна. Не, няма смисъл да отричаш. Съчини онази сцена, в която кучето дърпа Елси към езерото. Хрумна ти на момента. Опитвам се да намеря извинение, но явно ме е хванал. Е, и... Питам плахо. Както каза Триш, страхотна е, Отпива глътка кафе, както и диалогът, който измисли по време на първото съвещание. Благодаря, изчервявам се. Тогава те попитах дали някога ти е хрумвало да напишеш сценарии. О, да, много мило от твоя страна. Е, помисли ли си? Поглеждаме в очите. Свивам рамене. Не зная. Аз съм само асистент. Били се справила по-добре от повечето сценаристи, чието творение четеш. О, да, мамка му. Отвръщам. Извинявай, измърморвам смутено. Не е прилично едно момиче да ругае, нали? Мажоретките на LA Lakers и Рейчел Уейс не го правят. Слушай, не те бива за продуцент, заявява той. Можеш да направиш добра кариера в концептуален план. Намери подходящия сценарий за подходящата актриса и привлече подходящия режисьор. Това е важно. Но всичката досадна работа, свързана с продуцирането – Панорамните снимки, маркетинга, найемането на екип, кастингите за второстепенните роли ти ненавиждаш тези неща. За това ще бъдеш добра в работата до определен етап. Вместването в рамките на предварителния бюджет зависи от обмислене на подробности, които отнемат много време. Поглеждаме на тръба на чашата си. Какво има? Осъзнавам, че отново го зяпам с обожание. Иронията е, че когато ме хваща за първи път, не си мисля колко е секси а че никой до сега не е разговарял така с мен. Поне откакто съм в света на киното. Той ме приема сериозно. Не обещава, че ако бъда лоялна, ще ме направи известна. Не сваля звезди. Просто изтъква силните и слабите ми страни, сякаш съм истинска личност от света на киното, която може да направи кариера. Почти имам чувството, че ме уважава. Никога до сега не съм получавала комплимент, който да означава толкова много за мен. Нищо, отговарям, но размислям. Не, всъщност, мислех си. Изчервявам се, но продължавам напред. Наистина е много мило, че правиш всичко това. Какво правя? До сега не съм направил нищо особено, нехайно казва той. Просто се съгласих да работя по един добър сценарий. Не е така. И двамата го знаем, възразявам. Първо, не се ядоса, че не те познах, а после прия сценария. И го прочете. Свива рамене отнеми само 10 минути. Да, но големите звезди като теб не постъпват така. Четат само сценариите, които им предложи импресариото. А и не беше само това. Ти накара шефовете ми да ми дадат шанс да се уча от теб. Заплаши, че ще се откажеш от проекта, ако не ми позволят. Усмихва се широко. Както каза, аз съм голяма звезда. Държа на своето. И макар, че закъснях за първата среща, не ме уволни. А сега ми говориш така, сякаш наистина вярваш в мен. Ами наистина вярвам в теб. Уверяваме сериозно. Видях в теб нещо, което отдавна не бях виждал. Прочита неизречения въпрос в очите ми. Страст, любов към киното, към историите, ентусиазъм. Повечето хора се интересуват само от изгодата си. Не и ти. Благодаря. Едва прошепвам. Прочиствам гърлото си и се опитвам да се стегна. Искам да кажа, благодарна съм ти за всичко, което правиш за мен. Никога не бих имала шанс, ако не се бе появил ти. Винаги си имала шанс, възразява сон. Помисли си върху следното. Не аз се появих, ти дойде и ме намери. Настъпва миг мълчание. Втренчвам поглед в очите му. Напрягам волята си да извърна глава, макар и да ми се иска да го гледам цяла вечност. Имаш ли планове за довечера? Ще излизаш ли? Тази вечер не. Отвръщам плахо. Присмива ли ми се? Искаш ли да пинем по нещо? Разперва едрите си, почернели от слънцето ръце. Не се чувства и длъжна. Няма да те изпратя обратно в Уининг Productions, ако откажеш. Искам да обсъдим нещо и мисля, че е по-добре да говорим на чаша бира, отколкото на кафе. Е, все още е 2-6 часа. Мисля, че няма проблем. Отговарям с престорено нехайство. Но сърцето ми препуска. Какво да кажа? Не мога да направя нищо повеждаме по улицата към Агъла, където има малко заведение, наречено Кралица Аделаида. Може би е една от последните кръчми в Лондон, запазили традиционния си облик. Чамовата ламперия все още не е свалена и няма ново фънки име. Тапицериите в кралица Аделаида са в бургунско червено, пропити с мирис на цигари. Масите, столовете и скамейките от тъмно дърво са очукани, на стената има мишена за дартс, а отвън са сложени две-три маси от ковано желязо, задължителен атрибут на половехналата кафе култура на Лондон. Барманът вдига поглед, когато влизаме. Как си, Марк? Коя е приятелката ти? Прекрасната Анна отвръща суон. Подозрително се вглеждам в лицето му, търсейки подигравателни признаци, но не откривам такива. Както обикновено, майк. Барманът му налива двойно ръжено уиски и ме поглежда. Нека позная, настоява суан. Газира Газирана вода. О, е стига. Половинка сайдер. Поръчвам смело. Значи живеем опасно, отбелязва той и плъзга парите по грапавия плод. Не искам да се натряскам. Казвам. Боя се, че задръжките ми ще паднат и ще ти призная някои истини. Засмива се явно развеселен. Страхотна е, нали? Да. Аз съм дресираният му домашен любимец. Промърморвам. Показваме по семейни събирания. Доста е различна от онези, с които съм те виждал. Отбелязва барманът и ми намигва. Кои? Онези с гърди като балони, Италия като на оса. Явно добре те познава, приятел. Отбелязва той. Откровено злорадствам, когато го виждам да се изчервява. Да седнем ето там. Предлага и посочва към захабена скамейка с доста мърлеви възглавници, свряна в единия ъгъл. Защо не отвън? Дъждът е спрял. И е приятна свежа при вечер. Дори по залез не е хладно. Тук ми се струва по-оединено. Казва Сон. Какво имаме да обсъждаме насаме? Хората често ме разпознават, признава смутено. Главно студенти от филмовата академия. Или актьори. Тук идват доста. Да, приятно място е. Отбелязвам. Добре. Да седнем там, за да избегнеш вниманието на многобройните си фенове. Отправяме се към полутъмния ъгъл. Той се отпуска в сепарето и отпива глътка уиски. Явно тук се чувства спокоен и защитен. Никой няма да го безпокои. Дано не ме смяташ за твърде претенциозен. Не казвам нищо. Само задържам сайдера си с две ръце. Не се тревожи. Успокояваме той. Можеш да говориш каквото мислиш, няма да има последствия. Каквото и да кажа ли? Да. Очите му заискряват. Има някаква уловка. Отвръщам с подозрение. Ще ме подмамиш да разкрия нещата, за които споменах, а после ще позваниш на Ели Рот и ще бъда уволнена. Не бих поступил така. Уверява сон. Нима? Ще се свържа с импресариото си и ще й наредя тя да му се обади. Не понасям Ели, обяснява с усмивка. Много смешно. Сериозно, можеш да ми имаш доверие. С теб делим хляб, или поне пиячка. Това би трябвало да бъде нещо свято. Добре? Казвам и отпивам от сайдера си, напълно изветрял. Наистина ми се струваш малко претенциозен. Така ли? Да, но не би могло да бъде друго яче. Всички режисьори са такива. Мислят се за светила. Не си играй с огъня, Анна. Предупреждава Месон и протяга ръка над масата. Кажи ми честно какво мислиш. Е, казах самата истина. Започвам разпалено. Филм на Роб Рейнер. Защо филмът се смята за творба на режисьора? Това се нарича приписване по заслуги. Зная как се нарича. Ако филмът не е сполучлив, вината е на режисьора. Той е този, който взема решенията. Според мен е справедливо. Разбира се, казвам, но работата, която вършат режисьорите, е толкова незначителна, че не мога да проумея защо имат такова влияние. Ококорва очи срещу мен. Мислиш, че сме незначителни. Да! Всеки може да изкопчи най-доброто от един актьор. Само трябва да се погаделичка егото му. Дори не зависи от режисьора как ще изглежда филмът на екрана. Това е грижа на оператора. Кой е най-важният тогава? Суан започва да изброява, като свива едрите си пръсти един по един. Актьорите са себични негодници, режисьорът е ненужна притурка. Сценаристът, заявявам тържествувайки. Сценаристът стои на най-низкото стъпало. Ясно ми е казвам с раздразнение. Но не би трябвало да бъде така. Тя е създала историята, сякаш е написала пиеса. Тя, усмихва се Слон, но един филм е повече от поредица движения и реплики. Изтъква разумно. Знае и това, но сценарият е основата, нали? Филмът е просто история, разказана в картини. Аз нося отговорността за тези картини. Всеки може да ги заснеме. Разгорещено възразявам. Но само човекът, който е съчинил историята, може да се нарече неин създател. Всеки би могъл да изиграе ролите. Това, че един актьор изпълнява добре една роля, не означава, че друг не би бил също толкова добър. Възхищавам се на хъса Споделя Суан. О, стига! Казвам с презрение. Сега пък ти говориш като холивудски шеф. Плътният му грамогласен смях отеква дълго и кара клиентите в заведението да ни зяпат. Побутвам го. Престани. Просъсквам. Извинявай, Изтрива леко на сълзените си от смях очи. Нямаш цена. Нямаш и страх от нищо. Добавя, преди да се обидя. Знаеш ли от кога никой не се е осмелявал да ми говори така? Е, нали обеща, че няма да загазя? Не бих си го и помислил дори. Посяга над масата и хваща ръката ми. Поглеждам я. И за първи път от цяла вечност не се срамувам заради твърде големите си ръце, груби като на работник между едрите му пръсти моите изглеждат тънки и женствени. В негово присъствие се чувствам малка. Изведнъж осъзнавам каква е причината всички жени да реагират по този начин, щом го видят. Той е великан. Сякаш от цялото му тяло, от самата му личност, строи мъжественост. Наоколо има много мъже, но той е висок близо 2 метра. С огромни мускули, широк гръден кош, буйна тъмна растителност. Дори веждите му са като козина а пръстите му биха смачкали котия Кока-Кола без никакво усилие. Прилича на война от времето, когато викингите са опустошавали край брежията. Понякога носи специално ушити костюми, но му стоят като карнавални одежди. Във външността му няма нищо, заради което би попаднал в класацията на списание People за 50-те най-красиви мъже. Далече от изтънчения вид на брат Пит, издържаната мъжественост на Колин Фърт по-типично за него изглежда да сграбчи някое, безпомощно момичет за дългите плитки и да го завлече в пещерата си, докато той издава адски писъци, въпреки че навярно повечето не биха се съпротивлявали упорито. Рязко отдръпвам ръката си. Мисля, че открихме проблема ти, заявява Слон, като че ли не е забелязал. Така ли? Да. Не можех да те разбера. Личеше си колко много искаш този филм, твоя филм, и ми се стори, че ти е забавно усещам как по тялото ми пропълзява тръпка. Реших да ти дам шанс, а после се убедих, че наистина обичаш киното. Но сякаш беше на километри. Изчервявам се. Мислеше си, че успяваш да го прикриваш, а? Намига ми. Забравяш, че по цял ден общувам с актьори, а повечето от тях са по-добри от теб. Изчервявам се още повече. Не зная дали защото ме хвана или заради намигването, но откъсвам очи от лицето му и втренчвам поглед в сайдера си. Близостта му е толкова, смущаваща, а последното, което искам, е да започна да се кикотя глуповато, като прелесните му 20 на годишни почитателки, зяпачки и обожателки, които се тълпят около него всеки ден. Върша си работата, мрачно изтъквам. Да, но както ти казах, никога няма да бъдеш добра. Настръхвам. Защо? Защото не я обичаш. Отвръща без колебание. Знае, че обичаш киното, но не и продуцирането. И никога няма да го заобичаш. Какво е призванието ми тогава? Да си купувам билетче и да прекарвам дните си в киносалона с пакет пуканки в ръце, за да могат хора, като теб, да получават тлъсти хонорари само за това, че седят на стола си и викат «Стоп! Трябва да станеш сценарист», заявява, сякаш не е доловил враждебния ми тон. Имаш страхотен усет за интересни истории а явно и въображение. Разбираш от добри сценарии. Смяташ, че най-важното в един филм е историята. Трябва да пишеш. Миналия път, когато споменах за това, беше само предложение. Сега е заповед. Потръпвам от задоволство. Слон току-що назова най-съкровената ми мечта, която отхвърлях също толкова дълго, колкото мисълта, че мога да си намеря сериозен приятел без акне. Но това се случи, така че, защо да не се сбъдне и другото? Заповед. Кимва. Искаш ли помощта ми? Когато започна да разсъждаваш на глас за онази сцена с кучето, напълно се убедих. Помислих си, от нея ще излезе добър сценарист. Не веднага трябва да положи усилия. Поне опитай, Анна, дължиш го на себе си. Отпива голяма глътка от питието си. А иначе това си е чист егоизъм от моя страна. Писна ми от посредствени сценарии бих направил всичко възможно на пазара да се появят свежи таланти, за да имам по-голям избор, нали разбираш? Не мога да се сдържа, направо засиявам от щастие. Сон се обляга на стената и кафявите му очи се взират в мен. Лицето ти сякаш грейва, когато се усмихваш. Продължава. Трябва да го правиш по-често. Благодаря за предложението. Много, много мило от твоя страна ако си готова да приемеш още един съвет от режисьор, който е напълно излишна фигура, не разправяй наляво и надясно, че само заемаме място. Едва ли някой ще пожелая да работи с теб? Разбира се. Усмихва ми се и през тялото ми преминава електрически ток. Отпивам голяма глътка сайдер, за да прикрия реакцията си. Няма да го правя, няма. Заричам се. Бих станала за смях, нали? Аз, Анна Браун, да флиртувам с мъж като Марк Суан, Представете си какъв срам. Също като Клер, която идва на работа из докарана, глезено се кикоти и мята коси заради Ели Рот, а той дори не знае за съществуването й. Не ти обещавам нищо. Предупреждаваме искрено. Напълно възможно е да се окажеш некадърна. Но ако не си и измислиш наистина добър сценарий, свива рамене. Мога да ти помогна да постигнеш нещо. Не се осмелявам да попитам какво означава това, но адреналинът препуска във вените ми. Каквото и да има предвид, той ми дава шанс за нещо значимо. Отново го поглеждам по различен начин. Това е Марк Суан, казвам си. Може би най-влиятелният човек в британската филмова индустрия. Познава лично шефовете на всички големи холивудски киностудии. Безброй суперагенции от LA го преследват от години и няма звезда, която не би се радвала да участва в негов филм. Щом ми предлага помощта си, аз съм най-голямата късметлийка на света. Само ако си добра, добавя строго. Може и да не си. Благодаря. Отвръщам. Много. Все още не съм направил нищо. Просто ти показвам вярната посока. Оценявам това. Ти си. Замълчавам. Не ме гледай така. Казва тихо. Предпочитам да ми се сопнеш, отколкото да ме зяпаш със страхопочитание. Не те зяпам и не изпитвам страхопочитание. Ако питат мен, ти си просто един скъпоплатен некадърник. Така е по-добре. Доволен е. Много по-добре. Посяга с възлестия си пръст и приглажда кичур, коса за тухото ми. Допирът му ме наелектризира. Изведнъж, за свой срам, усещам как зърната ми се втвърдяват, коремът ми изтръпва и ми се иска да се сгърча на стола си. По кожата ми избива пот. Не мога! Не бива да се държа, като всички други момичета. Марк Сон наистина ме харесва. Иска да ми помогне. Няма да проваля всичко. Трябва да тръгвам. Казвам колкото мога по-нехайно. Да се прибирам. Имам доста за четене през уикенда. Това ли правиш през уикендите? За този имам и други планове. Отвръщам, когато се сещам за Честърхаус. Бурен социален живот. Любопитства той. Нещо такова. Не до пипитието си. Наближава седем. Търся си оправдание. Е, добре, няма да те задържам, щом бързаш да си налееш чаша топло какао и да се заловиш с куп тъпи сценарии, казва Сон. Ще се видим в понеделник, когато благополучно се прибирам от дома. Най-сетне си отдъхвам. Мисля, че всичко е наред. Справих се, нали? Марк Сон иска да ми помогне да стана професионален сценарист. За малко щях да се разтопя да се превърна в локва врящи хормони пред краката му и да проваля всичките си шансове. Ще бъда протеже на Марк Суон. Това е невероятно. Няма да допусна нищо да ми попречи. Папките за уикенда са струпани върху леглото ми, но точно сега не мога да се заема с тях. Твърде развълнувана съм. Приготвям си горещ шоколад, ако диетичните прахчета от Шейпърс могат да се нарекат така. Не е същото като пълномаслено мляко с 4 бучки захар и няколко лъжички не скуик, но това е част от манията за здравословен живот, която ме е обхванала напоследък. Събличам се, допивам чашата в леглото и заспивам, опитвайки се да мисля за кариерата си, а не за мъжа, който иска да ми помогне за нея. Осма глава. Ти обеща, казва Джанет. Да, зная, но промених решението си, отговарям. Петък следобед е, с неохота излязох от офиса и сега стоим пред Харви Никълс. Аз и тази невероятно секси жена. Всички ни зяпат, сякаш сме красавицата и звярат. Джанет не отстъпва. Не съм съгласна. Разпалено продължава тя. Ти ми обеща. Мога да те направя нов човек, Анна. Не съм толкова повърхностна. Казва ми. Защо сме тук? Какъв смисъл има да се подлагам на мъчението в пробната? Каквото и да облека, отново ще приличам на кръстоска между жираф и чувал с картофи и Гонзо от кукленото шоу. Джанет и сумтява. Глупости, просто имаш комплекси. Е, ти също. Изтъквам в своя защита. Не можеш да ме убедиш, че дълбоко в себе си не изпитваш желание да изглеждаш по-добре. Опорства тя. Защо излизаш да тичаш? Защо започна да ядеш диетични храни? Изчервявам се. Надявах се никой да не е забелязал. Излизам в 6 сутринта и в 6 вечерта, а по това време са квартирантките ми или спят, или не ми обръщат внимание, когато се прибера. Но Джанет явно е забелязала. Чувствам се неловко. Срамувам се и има за какво, нали? Вечната дебелана е решила да заприлича на Джейн Фонда. Дано ли ли не ме е усетила? Няма да престане да ми се подиграва. Изхвърлила си всички шоколадчета. Безмилостно продължава Джанет. Да, никак не ми беше лесно. Храниш се с нискокалорични сандвичи и ябълки и си преминала на диетично пепси. Не зная каква работа имаш да ровиш в шкафа с хранителните ми продукти. Казвам с раздразнение. Хей, там е и клюпачката на Джейми. Знамка, Воста, тук. Вече си свалила някое кило. Не съм, възразявам. Въобразяваш си. Най-малко 2 килограма, преценява Джанет. Но главно течни натрупвания. Все пак отслабваш свивам рамене, правиш го заради онзи мъж, заключава тя. Изчервявам се още повече. Нищо подобно. Отричам. Джанет ме поглежда, сякаш съм извънземно. Напротив, копираш начина му на живот. Подръжаваш на комира си. Ели Рот, нали? О, да, Ели. Разбира се. И от любов, естествено. Какво? Недоумявам. Заради Чарлз. Закачливо ме побутва. О, да, Чарлз, точно така. Каха за големия прием. Но какъв е смисълът да изглеждаш по-стройна и здрава, щом не искаш да подчертаеш това с подходящи дрехи? Не мога да си позволя туалет от Харви Никълс, нито пък прическа. Увеличението, което получих, ми се струва все по-анемично. За моя сметка е... Успокояваме Джанет. Не отказвай. Пазарувам с намаление. Имам връзки. Важно, добавя тя а прическата е безплатна. Пауло ще ми направи услуга. Трябваше ми цяла вечност, за да уредя това. Не бива да се отмяташ. Ще ме поставиш в неудобно положение. Добре е, съгласявам се мрачно. Честно казано, не виждам смисъл. Носи черна размъкната тениска и ефтини джинси. Обичайното облекло, което ме прави незабележима. Джанет е с бели къси панталони на стилни фигури, оранжеви кожени сандали с ниско токче и тънки каишки. Сексапилно увити около глезените бяла риза, вързана под едрия и бюст в стил Дейзи Дюк и множество сребърни дрънкулки. Ако си представи мен облечена така, дори най-отявленият мъжага би повърнал. Хайде! Подканваме Джанет и ме повлича към въртящите се врати. Искам да се прибирам, мърморя, докато стигаме до етажа с дамско облекло. Ужасно е. Наредени една след друга закачалки с рокли, които струват цяло състояние и биха стояли добре настроените момичета. Толкова много дрехи. Изкушават те. Приканват те да ги грабнеш и да влезеш в някоя от пробните. Не искам дори да се сещам за тези помещения. Представляват камери за изтезания, нали? Не говори глупости. Смъмря Меджанет. Добре, Талия. Грабва от някъде малък сантиметър и се връща при мен. Какво правиш, по дяволите? Вземам мерките ти, пояснява тя. Най-важното е туалетът да бъде точния размер. Талия, градна обиколка. 95, много добре. Ханш, по-тихо, просъсквам. Добре, да пробваме нещо, казва тя като експерт. Обикаля закачалките и нарежда. Това, това, това. Преметнати върху рамото и дрехите изглеждат невзрачни. Да не биде някаква откачена гадателка. Или пък от онези, които се взират напрегнато в някоя шарена триизмерна стереограма и виждат лодка. А аз се кокоря безрезултатно в глупавите точки, докато получа главоболие. Добре, казва тя, към пробните, подяволите. Няма измъкване. Кошмарът е наистина ужасен, както и предполагах. Опитвам се да не се плаша от отражението си, но е неизбежно, защото над огледалото има силна неонова лампа. А целулитът ми никога вече няма да изляза да тичам или да ям ябълки. Всичко е безсмислено. Какво правиш вътре, момиче? Пита Джанет. Ела да те видя. Нахлузвам една рокля, без дори да я огледам. Поне е черна. И ми е помярка, за разлика от редките ми опити да пробвам някой туалет. Не се налага преправене, за да прикрива ръцете ми. Излизам. Ето, заявява Джанет. Не е зле, като за начало. Не ставай смешна. Погледни се, тържествувайки нарежда тя и дръпва завесата. Поразена съм. Не мога да твърдя, че изглеждам като Кейт Уинслет на Оскарите, но роклята наистина променя фигурата ми. По точно, сякаш имам талия. Материята прилепва точно където трябва да бъде и сякаш я е очертава. Ръкавите са три четвърти и показват долната част на ръцете ми по необичайно женствен за мен начин. Изрязаното деколте загатва за гърдите ми. Стоя с япнала уста. Чувствам се. Може би хората вече няма да пускат груби подмятания зад гърба си. Или поне по-рядко. А това е голям плюс. Прикрива корема ти, виждаш ли? Казва Джанет. Поне докато има нужда. Припряно добавя тя. Но с това тичане, той скоро ще стане плосък. Искаш ли да пробваш панталона с сакото? Не онова, тъмно синьото. Добре, казвам с неохота, но се връщам в пробната и този път се оглеждам, след като съм облякла туалета. Здравейте, казва Пауло след 40 минути. Джанет подава чантите с покупки на гардеробиерката, а аз стоя с наведена глава. Не влизам често в фризьорски салони. В този всичко изглежда скъпо. Уха е скъпо. Мебелите са от хром, и лъскава кожа, фризьорите с модерни рошеви прически, а всички клиентки носят малки маркови чанти, гучи, розов шанел, луи вутон, в летни сладоледени цветове. Не съм свикнала с това. Свикнала съм с ефтините салончета. Разбирам, защо е водиш, казва той на Джанет. И има нужда от помощ. Не си правете труда заради мен. Смотолевям, но Джанет ме настъпва. Само ти можеш да я спасиш, Пауло прочувствено въздъхва тя. Аз тискам зъби. Толкова е зле, че не си и помислих за друг фризьор. Той излъчва гърди и прокарва пръсти през косата ми. Много гъста. Отбелязва. Изтощена, мазна, твърде тежка. Без блясък. За мен ли говори? Безброй цъфтели краища. Продължава. Никаква форма. Никакъв цвят. Като козина на плъх. Миши цвят, казва Джанет. Плъхове, мишки все ужасни гадини, намръщено мърмори той. Стига превземки. Опреквам го. Сигурно си виждал мишка. Милион пъти. Не, артистично заявява Пауло. Поне не в моя салон. Млъкни. Процежда Джанет през зъби. Мога да помогна. Уверява я Пауло. Само ни остави, Джейми. Два часа, може би три. Не мога да повярвам, че някой друг наистина я нарича Джейми. Почакайте, два-три часа ли каза. А, Джанет, обаждам се плахо, но е твърде късно. Вече ми е помахала снежната си ръка и е тръгнала към вратата. Е, сладорано. С злобна усмивка Пауло уверено ме повежда към фризьорски стол. Сега си изцяло в мои ръце. Какво ще кажеш? Готова ли си? Пита той. Що за въпрос? Готова съм от три часа. Този човек е маняк. Настани ме на малък стол въгъла с лице към стената. Не ми позволява да се погледна в огледалото. Не се меси в работата ми, царисима звезда. Платното не учи художника как да рисува, нали? Звезда миличка, итал. Бележка на редактора. Прав си, покорно се съгласявам. Успокоявам се, че не бих могла да изглеждам по-зле, отколкото преди. През цялото време, докато работи с бръснача, си говори сам или ми изнася лекции. Не одобрява нищо във външността ми. Косата ми била пълна трагедия. Джинсите. Абсолютен буклук. Но си ниска талия, съветваме той. Така няма да изглеждаш толкова пълна. Разбираш ли? Какво е това? Пита и хваща ръката ми. Ръка. Не, не. Това, посочва нелакираните ми, безформени ногти. Изглеждат отвратително. Съжалявам, засрамено промълвявам. Клара! Клара Кера звезда, штраква с пръсти. Приближава се младо момиче, едва ли на повече от 18, и Пауло започва да бърбори нещо на италиански. Звезда скъпа Итал. Бележка на редактора. Момичето изругава. Явно съм крайно отблъскващо създание. «Ще ти направи маникюр», казва Пауло. Приятелка си на Джейми, като за първи път, безплатно. Въбене, звезда. Звезда, добре ли е така? Итал. Бележка на редактора. Да. Си. Благодаря. Смутено замълчавам. Не и маникюр за Бога. Мразя пръстите си. Груби са като на общ работник, а не тънки и нежни. Не искам никой да ги гледа и да се занимава с тях. Но не мога да кажа. Остави ме на мира, разкарай се, нали? Пауло ми отделя от ценното си време и полага неимоверни усилия. Маже кичурите ми звонящи бои и един по един ги увива в фолио. Безплатно. Другите момичета обичат тези неща, нали? Но за мен са истинско мъчение. Не мога да си спомня кога за последен път ми е било толкова скучно. На всичко отгоре трябва да поддържам някакъв разговор. Пауло научава, че работя в филмовата индустрия и настоява да сподели идеята си за филм. Разказва се за съревнование между фризьор и козметик гей, в който побеждава фризьорът. Казвам му, че звучи страхотно. Най-сетне всичко свършва. Пауло побутва стола ми към огледалото. Да, готова съм. Казвам, подготвям се за най-лошото. Завъртаме. Погледни, казва той. За секунда не мога да повярвам. Това аз ли съм? Косата ми? Повечето е няма. Останалата се спуска на кадрици, почти до раменете ми и стои бухнала около лицето ми. Дори носът ми изглежда по-малък. Бретонът прикрива високото ми чело – а най-хубавото е, че прическата не изисква специални грижи. Никакви ролки за леки чупки. Мога да я измивам сутрин и отново да изглежда като сега. А цветът? Не съм и предполагала, че цветът може да създаде такава разлика. Естественият ми миши цвят е изчезнал. Срещу мен стои блондинка, но не с жълтеникави коси като клер, а с лъскави кичури с милиони различни оттенъци. От златисто до медно русо, шампанско, лимон, мед. Променени са не само косите ми, а цялото ми лице. Тъмния облак около него го няма. Кожата ми вече не изглежда белезникава. Пак не съм красавица, но изглеждам нормална, почти нормална. Все още малко невзрачна, разбира се. Но не. Твърде грозна, въпреки големия нос. Не знам какво да кажа. Признавам с насълзени очи. Пауло изглежда истински доволен. Да, да, аз съм магиосник, казва той следващия път ще си платиш. О, разбира се, готова съм да му предложа ръката на първородната си дъщеря и половин кралство. Джанет пристига да ме вземе и след пет минут на размяна на въздушни целувки и потупвания по гърба вземаме чантите с покупки и излизаме. Аз ще опаковам багажа ти, когато се приберем, настоява тя. Знае точно какво трябва да вземеш. И ще те гримирам. С синята рокля ли ще бъдеш на танците или с зелената? Зелената. По-добре синята. Отбелязва тя. Усмихва ми се с благодарност. Добре синята. Благодаря ти, Джанет. Много съм ти признателна. Нужно е единствено самочувствие. Отбелязва тя. И подходяща кройка. Не е съвсем права, но наистина се чувствам доста по-добре. Почти очаквам партито с нетърпение. Само да ме види Чарлз. Унасям се в приятни блянове. Той е така поразен, че точно когато удря полунощ, ми предлага брак пред цялата тълпа от богати, млади мъже и красавици. Те са го преследвали заради парите му и започват да хленчат, че не е честно. Но в фантазиите ми Чарлз има поне малко мускули. Аз съм по-слаба и съм направила пластична операция на носа си. А той е малко по-висок. Тъмнокос и без козия брадичка. Всъщност, много прилича на. Престани. Стигнахме. Казва Джанет и плаща за таксито да вървим да се преоблечем. Ти си почти готова, но аз имам доста работа. Заедно се качваме по стълбите и ме обзема още по-приятно настроение. Дори не съм уморена. Бих могла да се захвана с фитнес. Новата ми прическа предизвиква у мен желание да нахлузя анцуга си и да изляза да потичам из Ковант Гардън. Но се боя да не я разваля. Веднага, щом прекрачваме прага, Джанет се втурва да извади куфарите. Добре, ще вземеш това и това. Успява да опакова багажа ми с бързината на стюардеса. След две минути всичко е готово. На мен обикновено ми е нужен половин ден. Къде се научи на това? О, често се налагаше бързо да се приготвям за фотосесии. Къде ли не по света? Вяло казва Джанет. И след миг лицето й помръква. Но последната ми международна изява беше преди доста време. Вратата се отваря с замах. Появява се Лили с мобилния си телефон в ръка. Да, добре, трябва да бързам. Целувки. Чао, чао, скъпи! Затваря. Мили Боже, възкликва с пискливия си глас. Виж ти, толкова е смешно. Кое е смешно? пита Джанет. Анна изглежда фантастично. Е, чак пък толкова. Смее се Лили. Облечена е с розова лятна рокля, страхотна жилетка с перлени копчета, сандали в същата гама и почти нищо друго. И тя е била на фризьор платине на русите и коси се разпиляват по целия и гръб. Е, добавя тя. Определено има напредък, но не е станало някакво чудо, нали, Анна? Изведнъж веселото ми настроение се изпарява. Върви на майната си, Лили, сопва се Джанет. Наистина изглеждаш страхотно. Обръща се тя към мен. О, разбира се. Шеговито се съгласява, Лили. Ще бъдеш кралицата на бала. Трябва да оправя грима си, Казва тя, когато надниква в огледалото над камината. Красивото и лице сияе. Изглеждам ужасно. Затваря се в банята и заключва вратата. Гаднярка! Ядосва се Джанет. Не й позволявай да развали всичко. Няма. Знае, че изглеждам по-добре. Отвръщам. Но няма никаква полза. Все още съм грозната сестра на Пепеляшка. Бих станала за смях на всички, които ме видят в компанията на тези две жени. Знаеш ли, Лили няма гадже. Осведомяваме Джанет. А Клод? Златното татенце. Я стига, казва Джанет с пренебрежение. Щом е толкова секси, защо не може да си намери богат приятел на своята възраст? Защото е достатъчно да поговорят с нея пет минути и се отказват. Впрочем, и аз трябва да се издокарам. Свали тези дрехи. Строго нарежда тя. Сложих туалетът и пътуване на леглото. Благодаря ти, Джанет. Импулсивно я прегръщам наистина е добра приятелка, а после ще те гримирам, вметва тя. Хвърлям джинсите и тениската си в коша за пране и обличам избраните от Джанет дрехи за пътуването. Тъмносив панталон с ниска талия, без ръб отпред и сребриста риза от изкуствена коприна. И равни чехли. Завъртам се пред огледалото и се опитвам да възвърна поне част от еуфорията си. Все още не съм красавица, но Чарлз ще падне, щом ме види и всички в офиса ще бъдат изненадани. Ще бъде полезно за кариерата ми. Всяка Шанна Браун е решила да излезе от черупката си. А Марк Суан ще... Ще остане равнодушен, разбира се. Но поне ще каже, че разцъфтявам. В професионално отношение. Готова ли си? Пита Джанет и наднича през вратата. Облечена е с великолепна лимонено-жълта рокля с презрамки, събрани на тила, която подчертава гърдите и дупето й. Единственото й бижу е колие с жълт диамант. Носи черни сандали с тънки каишки и висок ток. Същинска Джейло? Отбелязвам. Така ли мислиш? Пита тя със задоволство. Седни. Ще те приготвя за няколко секунди. Започва да нанася грима с малки тампони, моливи и четчици и изважда гланц за устни с крещящ червен цвят. Готово! Казва накрая. Когато поглеждам, резултатът е страхотен. Всичко е много неутрално, но скулите ми са добре очертани, очите ми изглеждат леко замъглени, а устните влажни. Никога не съм се осмелявала да сложа толкова грим, не изглежда никак зле, с изключение на носа ми. Чувствам се. Какъв беше американският израз? Добре изпипана. Това е. Добре, казва Лили, когато изкача от банята, още по-прелесна, с много бледо-розово червило и блестящ руш по скулите имате ли карта? Да тръгваме. Когато започваме да търсим отклонението към Честър Хаус, вече минава седем и половина. Всички сме в ужасно настроение. Джанет, защото през повечето време е шофирала, Лили, защото не се вози в лимузина, а аз, защото съм прегладняла. Отслабването е гадно нещо. Обикновенно обичам дългите пътувания с кола. Пускам музика и при всяка бензиностанция влизам в магазина. Големи пакети чипс – ментови бомбони, сладки с ягодов пълнеш, сухари или нещо подобно. Що ме храна за изпът, не се брои, нали? Този път, когато спряхме и Лили излезе от магазина с пакет чипс и милки уей за мен, Джанет веднага ги изхвърли през прозореца. Коремът ми къркори така силно, че ме хваща срам. Нямам търпение да седнем на масата за вечеря. Изведнъж потребността от храна наделява над опасенията ми да не създам лошо впечатление. Сигурно си го подминала. Започва да мрънка Лили. Върни се. Върни се до онази кръчма. Не съм подминала нищо по дяволите. Не е възможно. До тук нямаше никакви отклонения. Какво е това? Питам. Пред нас има малко задръстване. По тесния път между гъсти храсти и дървета с натежали клони пъпли колона от лендроувари и ягуари. Завиват натам. Въздъхвалили с облегчение. Това е. Можеш ли да спреш някъде тук, Джанет? Джейми, Поправя Джанет. «Защо да го правя?» Лили се нацупва. «Пристигаме с някакво си старо рено», отговаря тя. «Не искам никой да го види». «О, престани!» Скастра мия. За щастие, колите са плътно една за друга и всички продължават наляво. «О, вижте!» Развълнувано извиква Лили. Поглеждаме напред. До пътя се издигат две огромни колони от масивен сив гранит. Върху тях са зинала уста, стои по един лъв опрял е предните си лапи в щит. О, -о, въздъхва Джанет. Типично, промърморвам аз, преструвайки се, че не съм впечатлена. Погледни тази алея. Продължава Джанет, когато минаваме през портала и поемаме по неравен път сред колоната от коли. От двете страни се простират обширни тревни площи, леки възвишения се издигат тук-там, виждат се няколко дъба. При тази гледка е неизбежно човек да си представи конете и двуколките, в които са се возили двойки, пристигнали за подобно увеселение преди около 200 години. Сякаш пред очите ни се разкрива раят или дворецът от приказката за пепеляшка. Не е възможно всичко да е негова собственост. Мърмори ли ли някак несигурно? Очевидно е, уверявам я аз. Господи, негодува тя. Защо точно ти? Гледайте, задъхано казва Джанет посочва къщата, ако зданието пред очите ни би могло да се нарече така. По-скоро прилича на огромен замък, като онези, в които водят учениците на образователни екскурзии. Изграден е от същия гранит, като колоните, скули, парапети и статуи над фасадата. Напомня за катедралата Сан Пиетро в Рим. Някои от стените са обрасли с брашлян. Великолепен е. Колко ли спални има? Пита Лили и се опитва да направи експертна преценка. 20, 30. Може би повече. Обажда се Джанет. Навярно е обявена за национален паметник на културата. Предполага Лили. Нямам представа. Отвръщам. Не е, тържествува Джанет. Проверих в интернет. Всичко е негово. Нищо чудно, че толкова момичета го преследват. Мисля си. Забелязвам, че Лили ме гледа с присвити очи и си задавам същия въпрос. Защо точно аз? Излизали сме само няколко пъти, скромно казвам. Именно, натъртва тя изведнъж. Това не може да се нарече връзка, нали? Забрави. Хладно я предупреждава Джанет. Няма да го преследваш. Според мен съдбата има пръст. Обръща се тя към мен. Не зная какво да мисля. Искам да кажа, харесвам Чарлз. Просто не виждам никакво бъдеще с него. В интерес на истината, не си представям дори да легна с него. Така че как бих могла да мисля за сватба? Но с риск да загубя симпатиите ви, ще кажа, че точно сега не мога да разсъждавам трезво. Единственото, което виждам, е къщата. Огромна, невероятна, величествена. Радвам се, че те разкрасихме. Промърморва Джанет под носа си. Продължаваме по широка пътека, в която описва кръг пред сградата. Специални служители посочват местата за паркиране на всяка кола. Когато униформеният мъж, който проверява имената на пристигащите, се приближава към нас, спускам стъклото. Анна Браун и приятелки. Казвам, Лили подава главата си зад мен, т.е. мис Лилиан Винас и мис Джанет Микс. По-точно Джейми, поправя Джанет, а аз се изчервявам. Добре, госпожо, любезно казва той и дава знак на колегата си, който да ни посочи място за паркиране. Това е колата на госпожица Браун много значително казва той. Мадам, последвайте го, моля. Преминаваме между редици лъскави возила. Докато чакалът хрущи под гумите ни, можем да се нагледаме на поршета, ферарита, джипове и тук там по някое и друго волво. Мъжът ни дава знак да спрем. Тук, госпожо, посочва той. Погледнете, казва Джанет. Мястото, предвидено за нас, е точно срещу предната тераса. Служителят пъргаво отваря вратите ни, посяга към малките ни куфари, но аз ги грабвам и настоявам да ги носим сами. Изведнъж добивам невероятна увереност. Анна, чувам познат глас. Обръщам се и виждам Чарлз. Взира се в мен няколко секунди, примигвайки. Господи, отронва той. След миг мълчание повтаря отново. Господи, с усмивка го подканвам да дойде на себе си. Защо трябва да изглежда толкова смаян? Опомня се, леко ме целува по бузата и засилва. Радвам се, радвам се, че сте тук. За нищо на света не бихме пропуснали тази възможност. Казва Лили с пресипнал глас, пристъпва напред и му подава ръка. Аз съм Лили Винас. Чарлз целува ръката й, на което тя реагира с отрепетирания си момичешки смях. Лили Винас – звезда. Истинската й фамилия е Фрът. Нима не разбира, че псевдонимът, който си е избрала, звучи като име на порнозвезда. Звезда Винас Англ, Венера, бележка на преводача Приятно ми е, казва той и я гледа смутено, докато облизва устни срещу него. Много ми е приятно. А това е другата ми съквартирантка, Джан. А. Джейми, представям я. Да, одобрително извиква Джанет. Как е хавата? Чудесно, колебливо отвръща Чарлз. Да ви заведа ли до стаите ви? Предверието е пълно с хора с вечерни туалети и смокинги. Всички надават грамогласни викове и се надпреварват да целунат Чарлз, но той умело си проправя път между тях и ни повежда нагоре по каменното стълбище. По стените има портрети, от които строго ни гледат лицата на предците му. Стигнахме. Обявява той най-сетне, след като сме преминали през три коридора и вече имам чувството, че бих могла да се загубя. Апартаментът на Уилям, да нови устройва. Защо е наречен така? любопитства Лили, докато оглежда разкошния интериор. О, Уилям Трети го е харесвал. Отсядал е в него, когато е гостувал на един от прадедите ми. Извинявайте, ако всичко ви се стори малко старо. Е, ще ви оставя да се преоблечете, дами. Преди вечерята ще има коктейли. Просто следвайте хората. Анна, добавя тихо със сериозен тон, когато Джанет и Лили нетърпеливо се втурват вътре. Изглеждаш великолепно. Благодаря отвръщам, поруменяла от задоволство. Чарлз сковано се покланя и се оттегля. Зная, че не изглеждам великолепно, но е приятно да го чуя. Много приятно. Всички се умилкват около него, но аз съм дамата му тази вечер. Подяволите, оглежда се Лили, веднага щом вратата се затваря. Бих могла да свикна с това. Сякаш са ни пуснали отвъд въжетата, с които са оградени ценните антики в някой старинен замък. Навярно всичко тук има висока антикварна стойност. Стените са облицовани с плътна жълта дамаска, има огромно легло със сложна дърворезба и удобен диван. Избелелият килим изглежда персийски, а креслата вероятно са от времето на Луи 14 римско. Джанет се заглежда през огромните прозорци с метален обков. Въпреки, че се здрачава, зад тях се открива прекрасен изглед към овощните градини, осветени от фенери. Представи си Анна, недоверчиво казва тя. Всичко това може да бъде твое. Светкавично се преобличаме, Джанет и Лили, защото няма търпение да се развихрят пред някой нищо неподозиращ херцог или едър земевладелец, а аз защото, ако не хапна час по-скоро, ще започна да дъвча туалетна хартия само за да спра къркоренето в стомаха си. Лили е с впита рокля с през рамки от бледо-златиста коприна, сандали в същия цвят и обици с диаманти, подарък от някой от бившите и гаджета. Косите й са усукани и красиво прихванати във френска прическа. Джанет е избрала туалет от сатен с цвят на разтопена мед, с пищна пола и корсет, който подчертава гърдите и дупето й. Разпуснала е гарвано си коси и изглежда зашеметяващо, като Катрин Зита Джонс в зоро. Аз обличам дългата синя рокля, избрана от Джанет. Лъскава е от материя, подобна на коприна, с голи рамене и три четвърти ръкави. Разкрива част от гърдите ми и прикрива ханша и краката ми. Слагам истински перли, които Джанет ми даде на заем. За нищо на света не би позволила да нося имитации. Приличам на обикновено момиче с голям нос, но държа да отбележа, че това е постижение. Чувствам се странно с ярък туалет. Имам предостатъчно черни дрехи, за да открия погребално бюро. Твърдо решена съм да не поглеждам двете си съквартирантки много често. Всъщност, ако не слезем веднага, бих могла да ги изям. Коктейлите свършват и гостите са поканени в главната трапезария. Слава Богу! Ако пие на нещо на толкова празен стомах, със сигурност бих изповръщала червата си още преди 9 часа. Чарлз е там и кръжи около гостите си. Ето ви и вас, дами, казва той. И трите изглеждате великолепно. Кои са тези? пита някакъв мъж застанал до него. Въпреки изтънчения си говор и официалния костюм, изглежда малко недодялан. Чарлз, голямка късметлия си. Не излизаш из двете, нали? Млъкни, Уилям. Смъмря го Чарлз на висок глас. Простете на приятеля ми, обръща се той към нас. Разбира се, усмихва му се Лили. Видях я да се хили, когато той каза из двете, а не из трите. Джейми и Лили това е Уилям Лайънс. Представя го Чарлз. А Анна е моята приятелка. Добавя с искрица собственическа гордост. Ние сме свободни. Обявява Лили. Изведнъж ги наобикалят цяла тълпа мъже с черни костюми. Някои вяло ми подават ръка, а други изобщо не ме забелязват, докато се опитват да стигнат до Лили и Джанет. С Чарлз се озоваваме избутани в страни, но успявам да дочуя един от неандерталците да казва на приятеля си. Какво ще кажеш да ги пробваме? Ами да, прошепва другият. Поне по два-три пъти. Засмиват се и се опитват да преминат през малката тълпа на пористи кандидати. Изведнъж усещам прилив на гняв. Иска ми се да защити и двете. Дори Лили. Как смеят да говорят така за нея? Само защото не е дъщеря на някой задръстен джентлмен и не носи име като Камила или Пруденс. Горката Лили няма представа какво я очаква, мисля си. Трудно ще и бъде да си търси съпруг сред тези типове. Промъквам се обратно до тях. Извинете ме. Мъжете се отдръпват. Длъжни са да ми сторят път като на дама. Хващам момичетата под ръка. Време е за вечеря. Настоявам. Посни ме. Ядосано просъсква Джанет. На теб вече ти излезе късметът. Някои от мъжете я чуват и се подсмихват под носа си. Това ме изпълва с още по-силен гняв. Издърпвам ги в коридора. Лесно е, по тежка съм с 15 кг и от двете. Права е, прошепва ли, ли на Джанет, да ги оставим да се поизмъчват. Говори като експерт. Поглеждам схемата на масите и търся техните места. Ти си на номер 4, а ти на номер 9, казвам им. Ще се видим след вечерята. Трябва да разменя няколко думи с вас. Няма за какво да си говорим. Решително отсича Джанет и се отдалечава. Направих каквото можах. Нататък всичко зависи от самата теб, Анна. Вечерята е превъзходна. За мое щастие няма панер с хляб, защото веднага бих го опустошила. Стомахът ми все още каркори и се налага да кашлям, за да се прикривам. Да не би да се задави. Загрижено пита Чарлз. Пини шампанско. Седим заедно на първа маса. Трапезарията е огромна, с обкована с желязо камина, достатъчно голяма, за да побере цяло отсечено дърво, и висок сводест таван. Представям си дългите средновековни трапези с камейки, но сега има кръгли маси с бели покривки и тапицирани столове. На стените са закачени малки фенери и шифонови драперии, които създават атмосфера, като в двореца на снежната кралица. В високи кристални вази са поставени цветя, а около тях са разпръснати позлатени гроздове. Скромно парти казва Чарлз, когато ме вижда да зяпвам от възхищение. Понякога се старая повече. Мисля си да организирам нещо специално за рождения си ден. Може би ще се съгласиш да ми помогнеш. Като домакиня. Аз? Може би. Отвръщам. Прекрасно е, Чарлз. А ти изглеждаш като богиня, казва той. Роглята и махва с ръка към мен и усещам лека тръпка на задоволство. Не е толкова лош, нали? Честно казано, все повече се убеждавам, че е доста свестен. Внимателно слага ръка на бедрото ми и леко го потърква през сините дипли на роклята ми. Едва не се задавям с шампанското. Ох, хайвер, госпожо, пита един сервитьор. А, да, благодаря. Подскачам и Чарлз е принуден да отмести ръката си. Какво става с мен? Просто докосна бедрото ми. Мило е, нали? Няма видими физически деформации. Не е извратен притежава огромно имение, милиони лири. Тогава защо ми се иска да побягна? Сервитьорът сипва в чинията ми голяма купчина лъскави черни перлички, които всички смесват със ситно нарязано яйце и подправки от малки купички. От Севруга е, казва Чарлз. Не харесвам от Белуга, мисля, че е леко горчив. Вкусен е, дори фантастичен. Но в такъв момент, навярно, дори котия кучешка храна би ми се сторила вкусна. За щастие, докато съм заета да смесвам, загребвам и хапвам, имам извинение да не водя разговор, а и жената на средна възраст с черна коприне на рокля до Чарлз крещи в ухото му, така че мога да си отдъхна. Основното ястие не е нищо особено – печен фазан с плънка и картофено пюре. И тък му преглъщам поредната хапка, когато мъжът от другата ми страна ме заговаря. «Здравейте!» – казва той. «Аз съм Ед Долсън, Анна Браун представям се и хващам ръката му. Изглежда на моята възраст, може би с една-две години разлика, невзрачен, със светло кестенява коса и очи с цвят на лешник. Разбрах, че вие сте жената, която Чарлз е имал късмета да срещне. Е, -е" излизахме няколко пъти. Започвам, но усещам, че Чарлз слуша разговора. Да, потвърждавам вяло. Това е фантастично, казва той. Аз съм негов братовчет от цяла вечност се надяваме да си намери сериозна приятелка. Обикновенно ходи с такива глезли. Ами, забавно ни е заедно. Питах се. Смотено заговаря братовчедът. Младите дами, с които пристигнахте. Да, настръхвам, готова да защитя са квартирантките си. Лицето му помръква. Нищо, нищо. Сигурно си имат приятели. Всъщност не, подвръщам. Но и двете са много свестни момичета. Разбира се, Казваят, изглеждат чудесно. Не ги преценявайте по външността им, говоря разпалено. Това, че са красиви, не означава, че хората могат да гледат на тях като на играчки. Разбира се за Бога, кротко се съгласява той. Имат ум в главите си, кариера и други неща. С какво се занимават? И двете са модели, отговарям с неохота. Но се отнасят сериозно към работата си и постъпват отговорно с парите си. Това е чудесно, казва Ед. Кажи ми нещо повече за русокосата. Името ѝ е Лили. Осведомявам го. Лили Фрът? А, Винас. Лили Винас. Повтаря с благоговение. Само Винас. Поправям се. А брюнетката е Джанет, но предпочита да я наричат Джейми. Защо? Любопитства. Просто така. Чарлз се навежда да ме попита нещо и Ед Долсън се обръща на другата страна. Вечерята продължава приятно. Пивам малко повече шампанско и опитвам от всички десерти сироп от зелени ябълки, различни видове сирене, петифури с кафе и бренди. Чарлз не се осмелява да ме докосне отново, само води непринуден разговор. Доста замаяна от питиетата, започвам истински да се забавлявам. Взели някакво решение за книгата, пита той. А, моята книга, напомня ми. Анна чете книгата ми, за да предложи на компанията, в която работи, да продуцира филм по нея. Гордо обяснява Чарлз на грамогласната жена от другата си страна. О, помощ! Помолих Джон да напише рецензия за по-сигурно. Предполагах, че книгата ще му допадне повече отколкото на мен, но се оказа, че съм се излъгала. Пълен буклук. Мисля, че бяха първите му думи. Самонадеян опит за подражание на Пруст, но твърде скучен авторът се взема на сериозно, но историята е блудкава, няма сюжет, няма ярки характери. Само мелодраматични описания. Никакъв потенциал. О, да, отговарям, полагайки усилие да произнасям думите отчетливо. Канех се да ти кажа. Гениална творба, нали? Провиква се жената. Анна е прочела книгата ми. Съобщава Чарлз така, че всички на масата да чуят. Ставам център на внимание би трябвало да кажа истината. Но определено няма да го направя. Е, започвам колебливо. Помощникът ми смята, че ръкописът ти е доста различен, Чарлз. Дори уникален. Това е най-безинтересната книга, която съм чел. Беше заключението. Наистина ли? Засява Чарлз. Според него се откроява сред останалите. През двете години, откакто съм асистент по подбор на сценарии, не съм бил подложен на подобно мъчение, смята, че е удивително сложна, объркана, твърде заплетена и претенциозна. Е? Нетърпеливо пита Чарлз. Ще заснемете ли продукция? Бих могъл да се пробвам и като режисьор. Остата ми пресъхва. Изведнъж си спомням как Ванна се измъкна от неудобното положение. Не мисля, че е подходяща за филм, уклончиво казвам, защото е толкова сложна и многообразна. Бихме я усъкатили. Разбирам, промълвява Чарлз и лицето му помръква. «Твърде добра е за киното, нали, Анна?» Намесва се старата чанта. «Точно така», потвърждавам вълдушевено. «Твърде добра, но Чарлз смъка от пива глътка Бренди и се чувствам ужасно. Постъпвам подло с него, а е толкова мил и внимателен. Чарлз, прошепвам, но той поклаща глава. Хайде, всички, подканва гостите да танцуваме». Танците започват ужасно. Стаята е великолепна, разбира се, с златисти копринени драперии и подиум за музикантите, които свирят истински шотландски рил. Увличаме без да знае стъпките. После започва дискотека и Лили и Джанет най-сетне излизат на дансинга. Чарлз умело обвива ръка около талията ми, повдига крак и отново стъпва, а после повтаря същото с другия крак нещо като маршируване на място, с някое и друго завъртане. Когато се разделяме за малко, имам чувството, че вече е три през нощта, а изминал е два час. Почини си, казва Чарлз, трябва да нагледам гостите. Като дума Кин, нали разбираш? Да, не се безпокой. Отвръщам с благодарност. Ще бъда на бара. Бързам да си взема чаша шампанско. Какво биха представлявали подобни увеселения без алкохол? и виждам Ед да съзърцава Лили, която танцува, заобиколена от обожатели. Можеш да я поканиш на танц, насърчавам го. Какъв смисъл има? Отвръща ми мрачно. Лили хвърля поглед към нас и ми махва с ръка. След секунда се измъква от тълпата мъже и се приближава на високите си токчета. Какво да правя? Пита Ед, изпаднал в паника. Шампанско. Извиква Лили и штраква с пръсти на бармана. Грабва високата кристална чаша, без да му благодари. Анна въздъхва прочувствено, страхотно парти. Всички момчета твърдят, че Чарлз здравата е хлътнал по теб. Така е, потвърждава Ед. Дори мисли, че е открил половинката си. Съмнявам се, след като разбраза книгата. Не говори глупости. Едва сме започнали. Истина е. Нали, разбираш, писнало му е от красивите момичета. Обяснява тя на Ед с въздишка. Тогава защо се среща с Ана? Рицарски се застъпва той за мен. Лили отвръща с дрезгавия си смях. Нейна запазена марка. Толкова сте забавен. Кой сте вие? Ед Долсън. Бърза да се представи той. Радвам се да се запозная с вас. Лили, нали? Джанет подскача към нас, шумолейки с лъскавите дипли на роклята си. Партито е върхът. Казва задъхано. Искаш ли шампанско? Весело пита Лили. Само вода отвръща Джанет. Останала е без дъх и лицето я е зачервено. Танцувах салсата на Джей Лой съм като парцал. Къво ста? Обръща се тя към Ед. Моля, не се прави на интересна Джанет, сопва се Лили. Аз съм Ед, казва той, когато Джанет му подава ръка. А вие навярно сте прелесната Джейми. Да, потвърждава тя и още повече поруменява от задоволство. Същата е Ед, започва Лили ли, неизбежния си разпит. Държи да узнае всичко за него или поне това, което би излязло в банковото му извлечение, тъй като другите подробности едва ли са от значение за нея. Долсън, казва тя, същата фамилия като на Чарлз. Съвпадение? Не напълно, скромно отвръщает. Аз съм негов братовчет. Друг клон на родословното дърво. По-млада издънка, обяснява. Далечни братовчеди сме. Втори. С какво се занимаваш? Работя във ферма, отговаря той. Лили прави лека гримаса. Колко интересно, отбелязва хладно. Сигурно е трудно да се поддържа, ако имате голяма къща като тази. О, не, отвръща Ед. Живея в малък апартамент в Бат. Собствен, пита Лили уж нехайно. Плащам висок найем, пладнешки обир. Но Бат е красив град. Много интересен. Има уникални исторически. Извини ме, отрязва го тя с фалшива усмивка. Трябва да се връщам при партньорите си на дансинга. Радвам се, че се запознахме все пак. Оставя кристалната си чаша и бързо се отдалечава. Това не е най-лошата светлина, в която съм я виждала. Веднъж бяхме в клуб и едно момче я покани на танц. Лили попита, каква кола караш? Момчето отговори, Форд Фиеста. Моментално му обърна гръб. Ед бе разкаран малко по-тактично, но явно се обиди. Тъжно свежда очи към питието си. С Джанет се споглеждаме. Винаги съм искала да отида в бат. Споделя тя с топлота. Така ли? Питает. Искаш ли да поседнем? Предлага му любезно. И да ми разкажеш за фермерството. Лицето му издава, че вече е преглътнал унижението. Ще намерим свободни столове. Уверява я. В съседната стая сервират ликьор и сладолет. С удоволствие бих ги опитала отвръща Джанет. Прекрасна рокля, казва Ед. Тя му се усмихва. Изглежда го харесва. Изпитвам облегчение и изведнъж започвам да се чувствам изтощена. Искам само да си легна. Извинете ме. Казвам, но вече са така погълнати от разговора, че не забелязват как се отдалечавам. Излизам от стаята и виждам Чарлз, заобиколен от момичета. Напомня ми за Лили и обожателите около нея. Но тези едва ли са привлечени от външността му. Приближавам и му махвам с ръка. Веднага ме забелязва и си проправя път сред тълпата. Изглежда оплашен. Анна въздъхва с облегчение. Това е Анна. Представяме на момичетата. Приятелката ми, добавя решително. Проклятие. Толкова е нелепо. Харесвам Чарлз, но. знае, че трябва да бъда разумна. Аз съм момиче без големи романтични перспективи. Едва съм успяла да издрапам по стълбицата за красота до 3-4 стъпала под нормалното ниво, а ето, че един свестен мъж, наследил огромно състояние, проявява искрен интерес към мен. Но поглеждам брадата и обувките с дебели платформи и просто зная. Никаква искрица. Не мога да прекарам останалата част от живота си с този мъж. Ще му кажа, обещавам си, ще му кажа утре. Радвам се да те видя, скъпи. Отзовавам се и го целувам по бузата. Знаеш ли, чувствам се. Остоявам на изкушението да употребя израза като парцал, доста уморена. Отивам да си легна. Добре? Съгласява се мрачно Чарлз. Прекарах най-прекрасната вечер в живота си. Бързам да го уверя. Ще се видим сутринта. Събуждам се и не зная къде се намирам. Чувам познатото хъркане на лили, но и някакъв непознат приятен шум. Чуроликане на птици. Навън, примигвам, за да проясни ума си. Да, в Честър Хаус съм. Сънено се измъквам от леглото. Няма опасност да събудя двете спящи красавици. Легнали са с вечерните си рокли, без да изтрият грима си. Усещам адска болка в слепоочията, но поне съм облякла нощница. Лошо им се пише, когато станат. Когато влизам в банята, тази мисъл повдига настроението ми. Но за кратко. Днес трябва да скъсам с Чарлз. Стага се оглеждам наоколо в красивата му къща, стените на банята, облепени с старинни китайски тапети, мебелите, голямото легло с резбовани крака, гледката през прозореца, която на дневна светлина ми се струва още по-великолепна. Дървета, отрупани с зелени ябълки, буйна трева, стъпаловидно разположени древни площи, голямо езеро. И дори истински сърни, които пасат в далечината. Навярно съм полудяла, но просто не мога да му причиня това. Гуркият, откакто се помни, е преследван от жени точно заради това огромно провинциално имение. Не бива и аз да постъпвам по същия начин, нали? Да излизам с него само защото е червив с пари. Нямаме нищо общо, освен че и двамата сме от клуба на хората, които никой не харесва. Бързо слагам грим и поглеждам в огледалото. Косата ми все още изглежда добре. Пауло наистина е магиосник. Разкопчавам куфара си. Джанет е опаковала всичко идеално. Бог да я е благослови. Тоалетът ми за сутринта е черната рокля, която пробвах първа. И чифт черни чехли с дебел ток. С малко кафеника в рушна с колите изглеждам почти добре. Определено има резултат. Тък му съм успяла да закопчая ципа на гърба си, когато чувам тихо почукване на вратата. Пристъпвам на пръсти макар да съм сигурна, че нищо не би могло да събуди у нези двете. И леко е открехвам. Чарлз е, облечена ли си? Пита шепнешком. Кимвам. Другите спят. За миг ми се струва малко неспокоен. Излиза ли ти се на разходка? На разходка. Колко е часът? Осем и половина. Изглежда съкрушен. Ще проявя разбиране, ако не искаш. Не, не, отвръщам му припряно. С удоволствие бих се поразходила с теб. Разбира се. Чарлз ме повежда надолу по едно от задните стълбища. Няма да минаваме през кухнята, казва той. Там е същински зверилник. Някои от гостите изобщо не са си лягали. Сигурно закусват, предполагам аз надежда. Бих убила човек за солидна закуска. Сандвич с бекон и бъркани яйца. А може би и печени гъби с домати. Искаш ли шуба? пита той и ми подава една. А гумени бутуши. Не бива да съсипваш тези прекрасни обувки. Покорно се съгласявам. Кога най-сетне ще намеря удобен момент да повдигна важния въпрос за закуската? Ще се измъкнем от тук. Чарлз и отваря малка странична врата. След миг сме навън. Денят е прекрасен, вече е топло и русата е започнала да се изпарява. Повеждаме почукалените пътеки между лавандулови храсти, надолу през тревните площи, покрай огромни каменни вази, преливащи от рози тук никой не може да ни види. Задъхано казва той. Страхотно, мърморя смутено. Нима е решил да предприеме дързък ход. Едно бързо за добро утро. Анна. Заговаря, той изведнъж изглежда толкова нещастен, че ми се иска да го прегърна. Животът ми е пълен провал. Хвърлям поглед назад към огромния замък. Хеме, няма смисъл да лъжеш за книгата. Продължава той. Мислех, че е шедьовър. Писах я цяла вечност, добавя, сякаш се оправдава. Проявил си голяма самодисциплина. Отбелязвам плахо. Това, че тя не, че ние не я одобрихме. Поклаща глава. Романът не струва. Както и всичко друго, което съм правил. Не знаеш какво е. Почти проплаква. Провалям се във всяко начинание, с което се захвана. Заложих на борсата и загубих милион. Купих си състезателен кон, който не спечели нито едно надбягване. Опитах се да стана адвокат, поклаща глава, проклетите изпити. А сега книгата. Не ставам за нищо, нали? Аз съм никому не нужен неудачник. А хората постъпват ужасно с мен през целия ми скапан живот. Знаеш ли, когато се запознах с теб, първото ми впечатление беше, че си малко старомоден и задръстен. Но все повече се убеждавам, че не си такъв. Бързам да добавя. Всички ми се присмиват трогателно споделя той. Ако не правя опити да се докажа, винаги ще бъде така. Затова ги карам да мислят, че има нещо, в което съм добър, и това е литературата. Значи целта ти е да натриеш носа на тези сноби. Поглеждаме с лека усмивка и кимва. А момичетата, питам безмилостно, при първата ни среща подхвърли няколко доста обидни реплики за външността ми. И с тях е същото, казва той. Човек, който изглежда като мен. Всички онези хубавици. Отначало им вярвах, признава с огорчение, но после разбирах, че просто ми се подиграват. Нямам вина за това, че съм малко нисък и че косата ми уредява. Обръща се към мен и хваща ръката ми. Ти си толкова различна, Анна. Не знаеше за Честър Хаос. Имаш свой собствен живот и истинска кариера. Добавя явно възхитен. Повече, отколкото имам аз. Моля те да ми помогнеш да намеря призвание». Само да ми помогнеш. Гласът му издава тъга. Ако нямах теб, не бих имал нищо. Отварям уста. Сега е моментът смело да му кажа, че скъсвам с него. Ти си единственото хубаво нещо в живота ми. Заявява той и за мой ужас избухва в ридания. Затаявам дъх. Не дей, не плачи. Умолявам го и търся кърпичка. В един от джобовете на шубата има смачка на носна кърпа. Заповядай. Шумно издухвано носа си, и ми подава кърпата обратно. Не, задръжя, настоявам. Късметлия съм, че те имам. Продължава. Ако ме изоставиш, не зная какво ще правя. Какво мога да кажа? Не се тревожи. Успокоявам го с фалшива усмивка. Никъде няма да ходя. В кухнята наистина е пълно с хора и за мое изумление и двете ми са квартирантки са сред тях. За отрицателно време са влезли във форма. Лилия са секси бели джинси и прилепнал розов пуловер, а Джанет – с червена пола и копринена блуза в същия цвят, които страхотно се съчетават с матовата и кожа. И двете държат чаши с коктейли. И двете са си намерили кавалери. Започва да ми просветва. Нищо, освен мъж, не би могло да измъкне която и да е от тях от леглото толкова рано. Джанет се е сгушила до мек диван до прозореца, а Лили е в скута на мъж, когато все още не познавам. По-млад е от обичайните и завоевания. Доста привлекателен, тъмнокос и самоуверен. Ванна и Рупърт също са тук. С нощи не се видях с тях. Анна. Казва Ванна с искрено задоволство. Влюбените гълъбчета са били на романтична разходка. А? Да. Самодоволно потвърждава Чарлз. В овощната градина. Следва одобрително. О! Кожата ми настръхва от срам. Честита прическа и стърсва Рупърт на висок глас така изглеждаш много по-готино, маце. Отслабнала ли си? Браво! Ох, ванна! Внимавай, подяволите, настъпи ме. Ванна, запознали се с аквартирантките ми. Представиха ни, любезно отвръща ванна, което означава, че няма високо мнение за тях. Тя е доста еманципирана жена. Не одобрява избора им на кариера. Да носи се на спала добре, Анна. Казва ли ли стоплота? Не искаме да бъдеш уморена, докато шофираш. Анна е изпълнителен продуцент във филмовата индустрия. Съобщава тя на всички в стаята. Трябва да изглежда свежа. За работата си. Примигвам. Явно съм се пренесла в друго измерение, в което Лили е мила и ме хвали пред цялата компания. Но бързо проумявам каква е истината. Чарлз все още е обгърнал раменете ми. Ванна и Джанет приятелски му се усмихват. Няколко момичета с превзети маниери седят с по чаша кафе в ръка и ме зяпат. Вече всички ме виждат умъжена. Бих могла да си запиша час за проба на Булчинска рокля при Вера Лонг. Кой е този? Питам Лили в отчаян опит да сменя темата. Казвам се, Хенри. Представя се кавалера ти и енергично ми подава ръка. Радвам се да се запознаем. С Хенри ще бъдем гаджета, измърква тя. Само ако си голяма късметлийка. Строго изтъква той. И ако изиграеш добре картите си. И ако се научиш да гладиш ризи както трябва. Всички избухват в смях, аз само примигвам. Никой не се осмелява да й говори така, дори на шега. Но изглежда, тя няма нищо против. Прокарва пръсти по гърдите му. Хенри е търговец на недвижими имоти, казва Лили. Много вълнуващ бизнес. Убийствено скучен, възразява той. Но трябва да продължа семейната традиция. Свива рамене. Това е Хенри Марш пояснява Лили и лукаво кимва. Аха, най-сетне схванах. Навярно е от Марш Ендстрътър, една от най-големите агенции за недвижими имоти в страната. Имат клонове навсякъде. Не се очудвам, че е избрала имотен магнат. Но изглежда, истински го харесва, поне на пръв поглед. Не го води за носа, както обичайните си застаряващи, богати обожатели. Хенри Марш и Лили Винас казва Ед и стиска ръката на Джанет. Мъжете са подвластни на Марс звезда, а жените на Венера. Звезда игра на думи с фамилията на героя. Има се предвид планетата Марс. Бележка на редактора. О, истинското име не е Винас, сериозно казва Хенри. Измислила го е, за да впечатлява разни нещастници. Казва се Фрът. Лили смирено кимва. Подяволите, този Хенри започва да ми харесва. Искаш ли да хапнеш нещо? Питаме Чарос. О, да! Отговарям. Бекон с яйца, ако обичаш, и филийки с мармалат или сладко. Срещам погледа на Джанет. Проклятие. Всъщност размислих. Вмята му мило. Може би само зърнена закуска. За щастие по пътя, обратно не се налага да говоря много. Джанет ми задава само няколко въпроса за Чарлз, но не престава да превъзнася Ед. Лилия е също толкова пленена от Хенри. Единствената ми грижа е да стигнем благополучно от дома и да намеря начин да се измъкна от това положение. Сигурно е страшно богат. Мисля, че бате красиво място. Той ме покани да му гостувам през уикенда. Имат офиси навсякъде. Те са най-влиятелните хора в Челси. Каза, че обича да дойкрави. Знае как се прави, въпреки че има машини за това. Навярно, Хенри притежава много имоти. Еци пада по ръгби. Мислите ли, че бих могла да се науча да играя? Каза, че ще ме заведе на матч. Обзалагам се, че е собственик на огромен мезонет в Сохо и поне няколко сгради. Е твърди, че изглеждам по-добре от Джело. И че харесва името Джанет. Сигурно има и имение, по-голямо от Честър Хаус. Ед иска да ме заведе на театър. Ще дойде в Лондон. Не може да нощува в нашия апартамент. Сопва се Лили, за миг изтръгната от фантазиите си. Няма място. Каза, че има приятели. Успокоява я Джанет. Не зная как можеш да излизаш с него. Джанет, надменно казва Лили. Очевидно е го так. Парите не са всичко. Заявява Джанет в своя защита. Щом не можеш да си намериш мъж, който ги притежава? Свива рамене Лили. Понякога си голяма кучка, Лили. Сопвам се. Просто млъкни. Ед е много свестен. Какво от това, че не е богат? Скъпа. Провлачено заговаря тя с израз на съжаление. Искам да кажа, че Джанет заслужава нещо по-добро. Парите са от значение. Понякога дори най-красивите модели не могат да си осигурят прилично съществуване. С въздишка на задоволство поглежда отражението си в огледалото за обратно виждане. Но на мен ми провървя. Джанет трябва да помисли за бъдещето си. Кариерата й върви добре. Отсичам аз. Джанет свежда поглед към скута си. Все едно. Прошепва тя с примирение. Харесвам го. Интересен е. Говори за интересни неща. Например, работата във ферма. Обичам животните. Казва Джанет. Както и да е, ще се видим отново. Във вторник. Ще вечеряме заедно. Да, в Макдоналдс. Подхвърля Лили. Поне не е на 90 години като Клод рание, Изтъквам. Млад е и, не бих казала, привлекателен. Приятен. Е. Найемът не се плаща с приятна външност. Лили поглежда маникюрите си, докато излизаме на магистрала 25. А и Хенри е млад и красив. Освен това е богат. Явно е и глух. Отбелязвам. Или все още не си му разкрила истинската си същност. Лили се усмихва самодоволно. Той мисли, че съм идеалното момиче за него. Нима, питам се. Дълбоко в себе си се изкушавам да й кажа какво си говореха о нези негодници преди вечеря. Да я предупредя. Но така бих накарала и Джанет да страда. А и точно сега не изпитвам особено съчувствие. Кога ще се срещнете отново? Може би в събота. Отговаря тя. Ако се съглася да излезем заедно. Не прави впечатление на човек, който би търпял да го разиграват. Казвам. Не бива да се държиш с него както с всички други. За какво говориш? Невинно пита Лили. О, навярно се досещаш за навикът ти да караш мъжете да чакат във входа 20 минути, докато четеш Мари Клер. Да отхвърляш всичките им предложения за ресторант. Да връщаш поръчките. И пред очите им да изхвърляш в кошчето за смет цветята, които са ти донесли. Виждала съм я да прави всички тези неща, и обикновенно застаряващите и обожатели не казват нито дума. Освен да й се извиняват. Номерата ти няма да минат пред него. Предупреждавам я. Ще ме приеме такава каквато съм. Заявява Лили и свива рамене. Той ме харесва. Спомням си какво каза Хенри за името й. Добре е Лили Фрът. Отвръщам. Млъкни по дяволите. Сопва се. Гледай пътя. Преди да приемаш съвети за връзката си от Анна, Джанет, не забравяй, че самата тя хвана най-богатото гадже на партито. Зная, потвърждава Джанет. Мисля, че това е фантастично. Въздъхвам. Жалко, че не съм на същото мнение. Девета глава. През следващите две седмици имам достатъчно време за размисъл. Марк Суан заминава за елей, за да редактира последния си филм. Аз оставам в офиса да се грижа за спокойствието и прехраната на Триш Еванс. Доволна, че отново може да ме държи потоко, око, Кити ме кара да й докладвам подробно, а после се втурва да четка егото на Грета и всичките й партньори. Почти всеки ден излиза около 12, за да обядва с някой актьор или импресарио и да го обсипва с комплименти, докато пиват минерална вода Пелегрино и хапват салата с пармезан, а аз неуморно преглеждам сценарии и набирам бележки от нея до Ели Рот. Твърди, че са твърде лични, за да ги възложи на Клер, но моята теория е, че просто ми показва къде е мястото ми. Това не ме притеснява. В четвъртък пристига пакет за мен, изпратен чрез куриерска служба. Отварям го, а Джон любопитно се върти около бюрото ми. От Суон е софтуерен продукт за сценаристи. Файнал драфт, пита той. За какво е това на Триш? Нали вече е написала сценария си? Да. Но не я своя, а това струва цяло състояние. Е, нали знаеш, какви са режисьорите? Отвръщам му оклончиво и хвърлям плика с емблемата на Федерал Експрес в кошчето, за да не види, че е адресиран до мен. Откривам неподписана бележка. Използвай го по предназначение. Притискам пакета към гърдите си и се предавам на емоциите. Слава Богу, че той не е наблизо. Няма опасност да се унеса в штурите си фантазии за него, докато съм с Чарлз. Явно не ме е забравил, що ми изпраща Файнал Драфт. В съзнанието ми изплува образът му, както изглеждаше в кръчмата. Сякаш лицето му се е запечатало в памета ми като на кинолента. Поглеждам котията. Струва ми се по-романтичен подарък от букет рози или котия шоколадови бомбони. Разбира се, че не го е изпратил от подобни подбуди, а защото вярва, че мога да постигна успех като сценарист. Оглеждам офиса и изведнъж осъзнавам колко невзрачно и жалко е всичко тук. миг съзирам купчината блудкави сценарии на бюрото си. И мога да се справя по-добре. Щом Марк Суон вярва в мен и аз ще повярвам в себе си. Да видим. Почти веднага ми хрумват няколко идеи. Определено комедия. Това са любимите ми филми. Нещо нискобюджетно. Ефтино но необичайно, с оригинална концепция. Например за призрак. Обичам призраците. Шаран се надвесва над мен. Върна ли се най-сетне? Питаме лукаво. Да, отвръщам и се преструвам, че внимателно чета един от скапаните сценарии. Защо не се разкара и не ме остави да помисля върху своя? В ума ми се въртят безброй идеи, които напират да излязат на белия свят. Изведнъж отново съм заредена с ентусиазъм и енергия. Не съм се чувствала така от години. Не мога да мисля за интригите на Шаран. Знаеш ли, очаквах да ми се обадиш, казва тя. Така ли? Преструвам се, че не разбирам за какво говори. За Марк Сон. Да ми кажеш дали вече си е намерил нова приятелка. А, това ли? Не съм го питала. Защо? Присвива очи. Много егоистично от твоя страна, Анна. Мисля, че можеше да ми направиш тази услуга. Неудобно ми е да му задавам лични въпроси. Оправдавам се аз. Но нямаш шанс, добавям. Защо? Всички са луди по него. Аз съм нещо повече от всички. Сопва се тя с безкрайна самоувереност. Снишава глас, за да не ни чуе никой, но ме поглежда право в очите. Всеки би помислил, че искаш да го запазиш за себе си. Преследват го актриси, казва ми. Модели. Студентки от филмовата академия обикновени момичета. Хвърлят се на врата му, където и да отиде. Е и... Злобно пита тя. За какво му е още една хубавица от филмовия бизнес, която да застава на пътя му? Слушай, Шаран, не съм се виждала с него извън работно време. Всъщност, само няколко пъти. Но живее сам. Никога не е споменавал за приятелка. Може да е гей. Избухвам в смях, щом чувам тази глупост. Уверявам те, че е 100% мъжкар. Тогава защо твърдиш, че не би ме пожелал? Просъсква Шаран. Изправя стройните си рамене и изпъчва не особено забележителните си гърди срещу мен. Защо да не иска да получи това? Марк Суан значи. Засмивам се. Толкова е глупава. Бих могла да стана модел, ако исках. Яростно изръмжава Шаран. Просто завиждаш. Затова се опитваш да провалиш шансовете на друга жена за връзка с идеалния мъж. Защо мислиш, че е идеалният? Питам я, без да обръщам внимание на гневните искри, които хвърчат от очите й. Не знаеш нищо за него. Дори не сте се запознали за Бога. Нали каза, че не го намираш за привлекателен? Единственото, което те привлича в него, е това, че е богат и влиятелен. Ехидно се засмива. О, да бе, а ти си истинска светица. Защо ходиш, Соня, книжен червей? Заради сексапила му. Захапваме саркастично. Не можеш да устоиш на хилавото му тяло. Млъкни! Изкрещявам. Знаеш ли ужасна кучка си? Така си и знаех, тържествува Шаран. Да видим какво от Чарлз Долсън може да те привлича. Не е завидното му състояние и голямото му имение, а... Дълбоко в себе си потръпвам. Говори също като Лили, или просто се задоволяваш с каквото падне, защото момиче като теб никога не би могло да има мъж като Марк Суон. Добавя тя със злобен блясък в очите. Нито пък такава като теб. Казвам, ти не би привлякла интереса и на Чарлз Долсън. Той е страхотен човек и не би те докоснал дори с триметрова пръчка. Никога не би получил този шанс. Отвръща тя. Но това е лъжа и двете го знаем. Довиждане, Шаран, вземам сценария и продължавам да го чета толкова отблизо, че папката закрива лицето ми. Но думите и ме карат да се замисля. Колкото и да не ми се иска, трябва да призная, че има право. И Лили го каза. Не, че Шаран е направила разумен извод със собствената си глава, просто изрече на висок глас това, което навярно всички си шушукат. Че излизам с Чарлз, защото е богат. Боли, особено защото постъпвам нечестно с него. Поглеждам страхотната картонена котия с дискове на бюрото си. Вече имам цел в кариерата си. Имам мечти. Не желая да използвам Чарлз, само защото се страхувам да си проправям път към върха сама. Трябва да скъсам с него. Този път наистина ще го направя. Колкото и да ми е мъчно. Какво ти е? Пита Лили, когато влизам през входната врата и тежко се отпускам на дивана. Блестящата ти кариера се е провалила. Не, поглеждам котията с Final Draft в чантата си. Тази вечер ще инсталирам програмата в лаптопа си. Ще започна да пиша нещо и то няма да бъде сладникава любовна история. Комедия за призраци, в която няма да има душевни тързания. Тези в реалния живот са ми предостатъчни. Чарлз продължава да любопитства тя. Разкарай се, Лили, казвам. Заряза ли те? Пита с престорена загриженост. Е, знаех си, че няма да трае дълго, Твърде различни сте. Не ме е зарязал. О, въздъхва разочаровано. Не й обръщам внимание. Сядам на малкото си бюро и пъхвам диска в лаптопа си. Вече имам идея. История за призраци, предмет обитаван от дух. Раздвижвам пръсти и започвам да пиша. Страхотно е. Създавам сцена след сцена, спирам и препрочитам всяка. Харесва ми и продължавам сякаш нищо не може да ме спре. Когато Джанет излиза от банята, увила стройното си тяло в прекрасен кашмирен халат, вече съм написала 15 страници. С завист поглеждам халата й. Моделите винаги получават най-хубавите неща. Хей, момиче! Подвиква ми тя. Какво става? Нищо особено. Отвръщам мрачно. Джанет, какво да облека за? Поглеждам Лили. Важна среща с човек, когато уважавам. Хеме. Делова вечеря. Не точно. Просто не искам да бъда твърде секси. О, не! Възкликва Лили. Твърде секси. Ама че го каза. Старая се да не й обръщам внимание. Нещо консервативно. Размишлява Джанет на глас. Но женствено, елегантно. Дълга пола. Стегнат корсаж. Ще дойдеш ли отново с мен по магазините? Умолявам я. Наистина имам нужда от нещо такова. Мисля за работата си и Марк Сон. И може би няколко ежедневни туалета. За по-нататък. С удоволствие, казва тя. За кога ти трябва? За до вечера или утре вечер. Трудно ще намеря време преди уикенда, но ще ти изберем нещо прилично, обещава. Нещо от Джозеф. Трябва да ти покажа какъв тип облекла са подходящи за теб. Анна, за да можеш да пазаруваш сама когато знаеш какво да носиш, винаги ще изглеждаш стилно. Лили се подсмихва. Не се подигравай, укорява я Джанет. Какво ще кажеш за Клоя се вини? Анна не може да изглежда като теб, възразява Лили. Престани да пълниш главата из глупости, Джанет. Жестоко е, добавя тя, преструвайки се, че изпитва състрадание. Плахо поглеждам Джанет. Да, отвръща тя. Но Анна може да изглежда страшно всеки може. Имаш достоинства, които трябва да започнеш да подчертаваш, и фигурата ти ще бъде преобразена, както косата ти. Усмихва ми се. Защо не? Последния път направи удивителни неща с мен. Телефонът звънва и Лили се втурва да вдигне. Ало! Резиденцията на Лили Винас, казва в слушалката. О, здравей, Чарлз! Как си, скъпи! О, това е чудесно! Анна? Да, тук е. Неохотно ми подава слушалката. За тепе!» гласът издава разочарование. Здравей, скъпа, казва Чарлз. Как мина денят ти? Отново ме обзема чувство за вина. Добре, слушай, искаш ли да вечеряме заедно някъде? Трябва да ти кажа нещо. Подбирам думите си, внимавайки Лили да не долови скрит подтекст. С удоволствие, отговаря той. Какво ще кажеш за утре? Има един нов ресторант, в веспачи. На Ню Бонд Стрит. Страхотни препоръки. Идеално, съгласявам се и изпитвам облегчение, защото знае, че постъпвам правилно. Ще му причиня болка, разбира се, но след време ще ми бъде благодарен. От друга страна, ми става тъжно и се питам дали ще бъда благодарна на себе си. Здравей! Чарлз леко ме целува по бузата, отдръпва се крачка назад и ме оглежда с възхищение. Изглеждаш зашеметяващо благодаря. Постарала съм се да се облека така, че да не си личи колко потисната се чувствам. С Джанет сме направили най-сполучливия избор на консервативен туалет за скъсването ми с него. Облечена съм с изключително елегантна рокля от бледо-жълта коприна с трапецовидна пола, която се спуска под коленете, кремава дънтелена жилетка и обувки с цвят слонова кост. Парфюмът ми отново е Шанел номер 5. Предполагам, че Веспачи е безбожно скъп ресторант и не искам да го разочаровам. Ще скъсам с този мъж. Не е зле преди това да повдигна самочувствието му. Нали? Ти също изглеждаш страхотно. Всъщност, видът му е сравнително приличен. Не може да скрие напълно колко е клющав, но поне има добър шивач. Ресторантът е чудесен. Никога не бях чувала за него, но явно доста заможни хора вече са го открили. Човек би могъл да ослепее само от блясъка на скъпоценните камъни на полилея. Сервитьори в безупречни униформи дискретно се придвижват по край масите, сякаш са призраци. Има достатъчно пространство между сепаретата, всичко е от махагон и кожа с цвят на бургунско вино, а храната е несравнима. Чарлз си поръчва пушена сьомга и суфле с сирене, а за мен салата и бивтек. Да пием шампанско, предлага той. Върви с всичко. Нали нямаме повод за празнуване? Питам го тревожно. Всеки ден с теб е празник, Анна. Казва той с лек поклон. О, това е ужасно. Как да скъсам с него в такъв момент? Моля те, не говори подобни неща. А сервитьорите? Отнасят едни блюда, носят нови. Нямам никакъв опит с прекратяването на връзки. До сега винаги аз съм била зарязаната. Опитвам се да си спомня как постъпваха бившите ми приятели. Първият беше Роби Колдуел в четвърти клас. Мисля, че обяснението му беше. Ти си дебела и грозна. После пит вила в колежа. Каза, че искал да види как би се чувствал в обятията на друг мъж. Кевин Федерс заяви, че и двамата трябва да се срещаме с нови хора. Но не и един с друг, добави той, в случай, че не съм го разбрала правилно. А Брайан, последният и най-жалкият, Говореше нещо за свеж стимул и позитивност. О да, освен това външността също била от значение за него. Не мисля, че някоя от тези реплики би била уместна. Чарлз не заслужава нежеланата сърдечна операция, на която мъжете явно са свикнали да подлагат жените, да бъде извършена без опойка. Предпочитам червено вино, казвам на сервитьора. Само една чаша. По-добре върви с бивтека. Обяснявам на Чарлз, който изглежда малко разочарован за мен по Ифюсе. Поръчва той. Бързо смени темата. Радвам се, че отново работя в офиса. Подемам весело да лаготя. Не беше зле да се откъсна от Марк Суон за известно време. Затрупана съм с работа. Реших да се опитам да напиша сценарии. Така ли? Откликва Чарлз топлота. Ти си звезда, Анна. Трябва да ми дадеш съвет за кариера. Аз съм пълен неудачник. Не ме бива за нищо. Тази тема ме спасява, докато хапваме предястието. Не преставам да бърборя за Кити, Джон и Шаран и между другото го уверявам, че не е неудачник, а просто все още не е открил призванието си. Виното също помага. Обедена съм, че ако не съществуваше алкохолът, планетата отдавна щеше да е гръмнала. Отпивам спокойно, на големи глътки, поръчвам още една чаша и почти започвам да се забавлявам. Чарлз изглежда истински доволен от това харесва ми като човек. Жалко, че бих предпочела да отхапя собствения си крак и да го глътна цял, отколкото да си представя как ръцете му докосват гърдите ми. Но нищо не трае вечно и идва моментът, когато преполовяваме основното ястие, сервитьорите безшумно се отдалечават към други маси, восъчната свещ предупредително намалява, а все още не съм заговорила по важния въпрос. Чарлз споделя, че възнамерява да засади нов жив плет около Честър Хаус и че му е трудно да намери майстори. Отпивам още една голяма глътка за кораж и решително го прекъсвам. Разбирам защо толкова държиш да има жив плет. Важно е за микроклимата. Да! Слушай, Чарлз, трябва да поговорим. Изглежда озадачен. А какво правим сега? Имам предвид за връзката си. Мисля, че си изключителен човек, но двамата степ не сме един за друг. На лицето му се изписва изумление, сякаш току-що съм казала, че работя за ЦРУ. В романтичен план ли? Да, отвръщам плахо. Но защо? Пита Чарлз с недоумение. Разбираме се, нали? О, безспорно. Съгласявам се. Ти си страхотен. Отначало се държах доста арогантно. Но мислех, че си ми простила. Да, уверявам те. Напълно. Тогава какъв е проблемът? Ре-ре-ре. Мислех, че няма по-лошо нещо на света от това да бъдеш зарязана от някой себичен слабумник, но явно съм се лъгала. Навярно има десети кръг на Ада, в който наказанието на грешниците е по 24 часа в денонощието да скъсват с невинни и свестни хора. Ценят е като приятел и компанията ти ми е безкрайно приятна, продължавам. Но помежду ни просто няма искра. О, гласът му издава облегчение. Това ли? Зная но за мен не е проблем. Хем ме, как е възможно да не го смяташ за проблем? Както навярно си чувала. Подема Чарлз между хапките суфле. Искрата изчезва. Така, казват всички. Няколко години страст, която отшумява и остава само приятелството. Тайната на сполучливия дългогодишен брак се крие във взаимното разбиране. В доверието. Но аз изпитвам нужда от страст. Грешиш, тежко въздъхва той. Имаш нужда от семейство. За да не бъдеш самотна, да изживееш дните си с човек, когато харесваш. Иначе животът е ужасен. Страст, какво е страста? С всички онези други жени търсех страст, признава той с дяволит блясък в очите. Но не задълго. Скоро се опитвах да намеря начин да ги разкарам от живота си. Не зная, казвам колебливо. Доводите му звучат много разумно. Тогава защо ми се иска да избягам? колко твои познати са се отдавали на страста и след по-малко от 6 месеца са стигали до дъното. Сещам се как Джанет тичаше след Джино, както и за още няколко момичета. Може би една-две. Спестявам истината. А познаваш ли двойки с дългогодишен брак? Каква страст има помежду им? Е, не мога да си представя мама и татко да клатят спалнята. Слава Богу! Но познавам възрастни двойки, които ходят хванати за ръка и други, които просто не се понасят. Но не съм доловила страст от тях. Почти никакви, отговарям. Но не мислиш ли, че поне в началото между двама души трябва да има страст? Която затихва постепенно, докато остаряват заедно. Да, в идеалния случай. Съгласява се Чарлз. Но ние просто ще пропуснем този етап. Не изпитвам силно влечение към теб. Признава откровенно. Е, добре. Благодаря, сега си обяснявам много неща. На първо място вкусната храна. Какво каза веднъж за пазенето на диети? Какъв смисъл има? Явно под текстът е бил, че ме харесва заради това, което съм, а не заради външността ми. Не искам много. Зная как изглеждам. Не е логично да очаквам нещо в това отношение, но е факт, че ме боли от пълното му безразличие към мен. От друга страна, ако толкова държа да чакам докато срещна мъж, който истински ме желае, ще мине цяла вечност, нали? И ще си остана сама. Чарлз вижда изражението ми и се опитва да го разгадае. Но бих могъл да изпитам влечение, успокояваме той. Възможно е. Винаги си много елегантна, добавя тактично. Не би било трудно да започна да те харесвам. Анна, колкото повече се сближаваме, Откакто промени прическата си, изглеждаш доста по-добре. Онази вечер на бала беше почти красива. Толкова е искрен, че не мога да му се сърдя. Знае, че и аз не те привличам, о коя жена бих разпалил страст. Много момичета, уверявам го, без капчица срам. Да, нали знаеш, в полутъмна стая и след няколко бутилки шампанско всичко би било наред. Вълдушевено барбори той. Сигурен съм, че ще бъдеш страхотна майка. А аз мога да бъда добър съпруг, да те подкрепям в кариерата ти, да имаш хубави неща. Това няма значение за мен. Зная, уверяваме той с усмивка. Ето една от главните причини да те харесвам толкова. Можем да бъдем много щастливи. Да сме близки приятели. Да създадем прекрасно заможно семейство. Мога да ти дам всичко, което пожелаеш. Свеждам поглед към чашата си с вино. Да ме убият. Не мога да измисля основателна причина да кажа не. Колкото и неприемливо да е за мен, звучи много практично. Пред очите ми изплуват тъмно-зеленият пот и великолепните картини в апартамента му. Представям си как Лили и Шаран идват на тържеството по случай годежани там. Сякаш виждам лицата им, просто са бесни. Глуповато се усмихвам при тази мисъл. Казваш, че искаш да се занимаваш с писане на сценарии. Мога да те подкрепя в това начинание. Сериозно предлага той. Няма да бъдеш прохождащ творец. Аз ще ти осигурявам спокойствие и сигурност толкова време, колкото ти е нужно, за да постигнеш успех. Усмихвам му се. Страхотни думи. Не иска от мен да се откаже от кариерата си. Знае точно какво да каже. Ще бъде страхотна сватба, обещава добил кораж. Примигвам. Сватба. Разбира се, потвърждава той. Нали момичетата обичат сватбите? Добавя със самочувствието на експерт. Представи си нашата. Ще оставя на теб да я планираш така, както желаеш. Разбира се, трябва да бъде в Честър Хаус. Изтъква припряно. Никакви тайни венчавки. Държа всичко да стане както подобава. Но ще можеш да избереш цветя и рокля, каквито ти харесват. Вера Лонг е много популярен дизайнер, нали? Приятелките ти могат да бъдат шаферки. Джанис и Лайла. Джанет и Лили. Да, де. Махва с досада с ръка. Засиявам. Ха! Запознах го с две млади манекенки, а той дори не е запомнил имената им. Шаферки, да, биха могли да бъдат шаферки. Джанет да се усмихва истински радостна за мен, а Лили, изпълнена с гняв, намръщено да пристъпва по пътеката в църквата. Много вероятно е да разлее червено вино върху роклята ми, модел на Вера Лонг, така че може би е най-добре да не я каня. Унасям се в мечти за няколко секунди. Представям си каменната селска църква и терасата, украсена с цветя. Бели и жълти, мисля си. Голяма бяла шатра сред тревната площ, звън на чаши с шампанско и шаферки, с все още неясни лица и тъмно-зелени рокли. А аз, створението на Вера Лонг, която присъства лично и върви след мен с безопасни игли в ръце, в случай, че се наложи до изпипване в последния момент, гледам всички от високо, защото дори във фантазиите си не съм нежна, красива булка с нормален ръст. О, хубаво видение! Храната също ще бъде вкусна, а не пилешко от годината на коронацията и студена сьомга, която никой не яде. Бих могла да поканя Брайан и новата му приятелка. Да, с удоволствие бих го направила. Всъщност бих могла да издиря всичките си бивши приятели и когато пристигнат с гаджетата си, нехайно да им изпратя по една въздушна целувка. Никога не съм предполагала, че ще се омъжа. Освен за някой нещастник като Брайан, би уредил скапа на гражданска церемония, на която дори не е задължително булката да бъде срокля, а после всички отиват да се почерпят по случая в някой дълнопробен ресторант. Мразя гражданските бракове. Какъв смисъл има от тях, освен да знаеш, че ще получаваш издръжка, ако съпругът ти реши да те зареже? Тези сватби ми се струват толкова романтични, колкото да гледам как водопроводчикът поправя сифона. Естествено, това очаквах да получа, ако някой отчаян глупак реши да се обвърже с мен. Сериозно ли говориш? Питам. Наистина ли искаш да се ожениш за мен? Не се шегувам, Анна. Имам сериозни намерения към теб. Ти си идеалната жена заявява той и хваща ръката ми. Умна си, имаш собствени амбиции, не ме преследваш заради парите ми, добра си и те намирам за доста интересна личност. Чарлз, не знае какво да кажа. Поласкана съм, но не благодаря. Това е чест, която не мога да приема. Такъв би трябвало да бъде отговорът ми, но замълчавам. Не мога да изрека тези думи, защото се страхувам да не остана сама, а той ми предлага избавление от този кошмар тогава не казвай нищо, съветваме. Помисли си. Откакто се запознахме, не съм преставал да мисля по въпроса. Може би една нощ няма да ти бъде достатъчна да решиш. Не мога да обещая нищо. Казвам. Чарлз свива рамене и доизяжда последните хапки от суфлето си. Не съм обезпокоен. Както отбелязах, ти си изключително умна. Много мило, но какво общо има това? Е, как? След като поразмишляваш, ще проумееш, че съм прав. Приемаме за даденост, че решенията за любовта и брака се вземат със сърцето, но това е глупаво. Твърде важни са и трябва да ги вземаме с ума си. Замислено се взирам в него няколко мига. Не искам да бързаш. Успокояваме той. Ще ти дам време. Знаете ли, ужасно е да бъдеш самотна толкова дълго. Да излизаш с неудачници, които се отнасят с теб като с буклук. Да ги търпиш само и само, за да имаш гадже. Да мечтаеш за различна външност, а всяка сутрин да се будиш със същото високо, грубовато тяло и невзрачно лице с голям нос. Всички да мислят, че не можеш да си намериш нещо по-добро от отрепка, като Брайан, и дори той да те зареже. Шегувам се с това, разбира се. Човек трябва да се надсмива над болката, за да оцелее, нали? Мислех си, че сега, когато ми потръгна в кариерата, ще се избавя от любовните тързания. Просто ще се откажа от романтиката и ще намеря удовлетворение в работата си. Но кой знае защо, не се получава. Все още търси любов. Виното и приглушеното осветление в ресторанта ме карат да изпитвам известна нежност към Чарлз. Както каза той, след няколко бутилки шампанско на огасени лампи, сигурна съм, че бих се справила. Освен това, го харесвам, а той иска семейство и е готов да ми осигури охолен живот. В главата ми зазвучава песента от четири сватби. Унази, в която се пее, че бракът е край на самотата. Точно това искам. Да се избавя от самотата. И мога да го получа. Поглеждам Чарлз и усещам силен прилив на благодарност, искрена благодарност. Мисля си. Обичам те, защото ти си моето спасение. Няма нужда. Чувам се да казвам. С радост ще се омъжа за теб, Чарлз. Много ти благодаря. Навеждам се над масата и го целувам по устните. Господи, промълвява той и примигва като бухал. Наистина ли? Това е фантастично. Ще бъдем толкова щастливи. Зная, съгласявам се и отпивам още една голяма глътка вино. Чарлз плаща сметката и се качваме в такси. От дома ли искаш да се прибереш? пита той. Поклащам глава. Щом ще се женим, ще трябва да спя с него. Така че е най-добре да свикна с това още сега. И аз мога да разсъждавам логично. Да отидем в апартамента ти, предлагам, снишавайки глас. Усмихва ми се. Разбира се. Галантно целува ръката ми. За миг ми се завива свят, но опирам чело на стъклото и се заглеждам в дъждовните капки, които проблясват като скъпоценни камъни. Опитвам се да не мисля за това, което предстои. Чарлз изглежда разбира как се чувствам. Отмества ръката си и се заглежда през другото стъкло. Благодарна съм му, че не е твърде настойчив. Когато спираме пред кооперацията, дава щедър бъкшиш на шофьора и ми подава ръка да влезем заедно във входа, което е или кавалерски жест, или просто хитър начин да ми помогне да вървя изправена. Залитайки, влизам в апартамента и той ме завежда право в спалнята, която изглежда, както очаквах. Уютна със светло-бежови чершафи и етажерки за книги, но нищо секси. Ще отида да се освежа. Казвам нехайно. Има малка самостоятелна баня с вана, без душ. Отчаяно започвам да ровя в аптечката за паста за зъби. Не откривам. Така че се налага да използвам само вода. Изплаквам устата си с ментов лосион за свеж дъх и приключвам с ритуала. Събличам се и с стиснати зъби, се връщам в стаята полагайки неимоверни усилия, да не изглеждам изплашена. Все пак ще бъде просто секс. Правила съм го и преди. Никога не ми е харесвало, но какво от това? Ходенето на заболекар също е неприятно, но е неизбежно, нали? Идвам, дори и да не си готов, казвам шеговито и съблазнително пристъпвам напред. Но в стаята е тъмно като в рок и се препъвам в ръба на килима, който се затъва леко и в резултат тупвам на пода. Подяволите, добре ли си? Пита Чарлз някъде в мрака пред мен. Да, отвръщам, но се чувствам като пълна глупачка. Ще светна лампата, казва той. О, не, не дей, умолявам го. За нищо на света. Не зная каква е причината за ужаса, който ме обзема. Вероятно е мисълта, че ще ме види гола и възглавничките от ластини около кръста ми ще го отблъснат. Или опасенията за моята реакция при вида му такъв, какъвто майка го е родила. Толкова е нисък, особено в сравнение с мен, и съм сигурна, че ребрата му се броят, що ме толкова клещъв. Добре, обажда се той с облегчение. Върви направо. Да, да. Ето тук. Залитам напред и усещам допира на пухения юрган. Не е клещъв, казвам си. Само е слаб. Не е нисък, просто дребничък. Иска ми се да попитам дали можем да започнем с двете бутилки шампанско сега, но не се осмелявам. Би прозвучало твърде жестоко. Освен това съм замаяна достатъчно. Не искам да изпадна в пълно му помрачение и да му се нахвърля. Едва ли би се заблудил, че е от страст. Пропълзявам в леглото. Чарлз е отметнал завивките, протяга костеливата си ръка. Да, наистина е костелива. И я плъзга около закръглената миталия. Не се тревожи за нищо. Успокояваме. За миг ми хрумва дали не може да чете мисли, но осъзнавам, че просто е усетил как цялата съм скована от напрежение. Всичко ще бъде наред. Старай се, нежно ме докосва, гали ме и не е толкова неприятно, колкото очаквах. Поне не ми причинява болка, но ме кара да се чувствам гузна и засрамена и единственото, което искам, е всичко да приключи по-скоро. Не трае дълго. Чарлз не говори, само сумти. Всичко свършва за две минути, през които, макар да ми се струват безкрайно дълги, си повтарям, че това няма да бъде проблем и ще свикна. После ме кара да се обърна, целуваме по рамото и почти веднага заспива. Леко похърква. А аз и мисля, че няма да мога да мигна цяла нощ. Но скоро тялото ми се отпуска и се унасям. Добро утро по спаланке. Примигвам. Не съм сигурна къде се намирам. Изведнъж си спомням. Чарлз се надвесил над мен като Ричард Гир над Джулия Робъртс в хубава жена. С известна разлика в размерите. Би изглеждал жалък пред Ричард Гир. О, не! Да не би да иска едно бързо за добро утро! Инстинктивно се загръщам с Мекия Юрган, но виждам, че той е напълно облечен. Сив костюм, бяла риза с ръкавели и смешна розова вратовръзка. Не предприема агресивни ходове към голото ми тяло. Колко е часът? 9 и 15. О, по дяволите, закъсняла съм, скачам от леглото, светкавично се втурвам към малката баня и затръшвам вратата, за да не му дам възможност да огледа голата ми плътна утринна светлина. Не можеш ли да си вземеш свободен полуден? Пита, почуквайки тихо на вратата. Леко я открехвам, за да види само лицето ми. Не мога. Ужасно съжалявам. Трябва да отскоча до вкъщи да облека чисти дрехи. Ще стигна най-рано в 10 и половина. Кити ще ме убие. Кажи, че си на среща с сценарист, предлага той. Всъщност, това е истина. Замислям се за миг. Струва си да опитам. Искам да отскочим до един магазин. Изтърсва Чарлз. Примигвам. За какво? Е, нали ще се женим за Бога? Напомня ми той. Не мислиш ли, че е редно да ти подаря пръстен? Добър ден! поздравявам весело и приглаждам кичур коса за тухото си. Прекрасен ден, нали? Не твърде горещ, просто съвършен. Добавям и правя широк жест с лявата си ръка, уж удушевена заради хубавото време. След това хващам чашата си с кафе и нехайно започвам да барабаня с пръсти по бюрото. Два след обед е и току-що съм влязла в офиса след обяд с Чарлз. Казах на Кити, че съм на разузнаване по молба на Марк Сон, ще трябва да прекарам следобеда в писане на измислени доклади за подходящи места за снимки, но напълно си струва. Цяла сутрин обикаляхме бижутерски магазини, в които обикновено се страхувах дори да надникна, а сега размахвам ръка като телевизионен проповедник с надеждата някой да забележи огромния скъпоценен камък на пръста ми. Какво е това? Внезапно пита Шаран. Забелязала е. Мисля си със задоволство. Е, може би го е видяла още преди пет минути и от тогава се бори със себе си, за да не ми достави удоволствието, но най-сетне се е предала. Нима е възможно да не забележи? Това ли? Питам нехайно. Годежният ми пръстен. Стига глупости. Сопва се Шаран. Не е истински. Мисли каквото искаш. Мили Боже, казва тя, и лицето й пребледнява. Значи наистина, хваща ръката ми затейла дъх. Няма начин, Анна. Няма начин. Какво става тук? Кити излиза от офиса си. Опитвам се да освободя ръката си, но е твърде късно. Тя се приближава към нас като ястреб, заплашително навъсена. Какво има? пита с фалшива любезност. Анна, готови ли са докладите ти? Все още не. Какво е това? Дръпва ръката ми от Шаран. Красиво е. Бътлър Ент Уилсън. Пръстенът ми е великолепен. Бляскав правоъгълен рубин с цвят на гълъбова кръв, прозрачен, четири карата, с под два стъпаловидно изсечени диаманта от двете страни. Не, истински е. Кити повдига изписаните си вежди. Какво? Истински? Да, Чарлз ми го купи от Джерардс. Сгодила си се за Чарлз, просъсква Шаран. Кой е Чарлз? Онзи с книгата, осведомява я е Шаран. Случайно се оказа, че е гадже на Анна. Не можеш да лансираш личните си приятели. Анна, строго казва Кити, изглежда с кова на цялата. Не зная защо си прави труда да пише, няма нужда от пари, изтъква Шаран. Притежава голямо имение и какво ли не, въздъхва. Браво, Анна, добавя злобно. Наистина удари голямата печалба. Така е, защото Чарлз е страхотен човек. Казвам, и поглеждам пръстена си. Хубав е, макар и малко претрупан. И сумтява Кити. Явно само тя има право да размахва ръце и да показва скъпите си бижута в офиса. Поздравления! Изведнъж очите и светват. Да кажа ли на Марк, че вече няма да работиш с него? Какво? Изпадам в паника. Защо? Е, вече няма да има нужда, нали скъпа? Пита тя. Ай ще бъдеш твърде заета да планираш сватбата. По-късно ще се появят и децата, и кой знае дали изобщо ще се върнеш на работа. Очите й се превръщат в съвсем малки процепи. Има по-закостенели разбирания и от дядоми. Ще продължа да работя, Кити. Заявявам с цялата решителност, на която съм способна. Искам да правя филми. Усмихва се на сила. Може би ще убедиш съпруга си да спонсорира някой от тях. Давам си вид, че не съм я чула. Донеси ми докладите най-късно след час нарежда и се оттегля с пъргавата си походка. Думите й помрачават до някъде светлия ми ден. Зная какво ще последва. Ще отиде при Ели Рот, ще изкара, че се омъжвам по сметка и че скоро ще се откажа от света на киното. Но няма да й се оставя да ме изрита. Прекрасен пръстен, подмазва се Шаран. Винаги си имала добър вкус, Анна. Нямам търпение да видя булчинската ти рокля. Нали ще ме поканиш на сватбата? долавям нетърпението й и не мога да откажа. Разбира се, отговарям. Супер! Благодаря ти, Анна, казва прочувствено. Сватбите са идеалното място за запознанства с нови хора. Може би ще си намеря съпруг като твоя. Добавя замислено. А наричаше Чарлз Дребосък и твърдеше, че жена като мен не би могла да очаква нещо по-добро. Иска ми се да й го припомня, но се въздържам. Не бива да допускам нищо да развали чудесния ми ден. Давам си кораж. Най-сетне оставам сама на бюрото си. Зареждам Final Draft, за да довърша първата част от сценария си. Настроението ми отново се повишава. Кипя от енергия и трескаво започвам да печатам, хвърляйки поглед към вратата на Кити от време на време. За нищо на света не бива да види какво правя.